Добро утро, деня започва в 5.55. С мен Христина Христова. Хубав петък от името на целия ни екип. Габриела Гаврилова, редактор на предаването днес. Ето и темите ни. След президентския дебат в ефира на БНТ вчера. Време за анализи и коментари. Кой излезе победител от него, кой беше по-убедителен и какви тези бяха защитени дни преди балотажа. За това ще говорим с социолозите Първан Симеонов и Боряна Димитрова. Важното за балотажа в неделя. Как ще се гласува? Ще пристигнат ли на време машините, включително и в най-отдалечените точки? Как да се гарантира тайната на вота? Помним от кадрите в Турция. Тук ще бъде говорителя и заместник-председател на ЦИК Росица Матева. Ще говорим и за COVID-19 и европейските регулации. В нашата страна е еврокомисаря по вътрешния пазар Тиери Бретон. Той е тук и за да види как страната ни се справя с овладяването на пандемията. А преди това с доцент Ломира Николаева Гломб ще говорим и за грипа. Ще има ли тази година вълна? Трябва ли да се поставят и противогрипни ваксини? И кога? Ще питаме и синдикатите в образованието какво се случва с тестването на децата в училище и кога и по-големите ще тръгнат присъствено. Това и още репортерски разкази и интересни истории ще видите, ако останете с нас до 9. А на нашата фейсбук страница ви питаме. Ще гласувате ли на балотажа в неделя? Виждате, вече може и да пишете вашите коментари. Малко по-късно ще ги погледнем. Единственото, за което ви призовавам, уважаеми зрители, е да няма обидни реплики и да няма призиви и агитация за гласуване, защото сме в предизборна кампания и знаете, че закона ни ограничава от тази гледна точка. За да могат да бъдат показани вашите коментари и да бъдат чути в ефира, съобразявайте се с това. Румен Йовчев знае новините по света и у нас. Сега ще ни каже акцентите. Добро утро! Добро утро, Хриси, добро утро на нашите зрители. Днес е последният ден от предизборната кампания, преди втория тур на изборите за президент и вице-президент, които са в неделя. Утре е ден за размисъл. Също така, днес последен ден, в който кандидат-депутатите, избрани в повече от един район, трябва да посочат коя листа желаят да представляват. Списъкът на новите 240 народни представители в 47-я парламент ще бъде публикуван в неделя. Очаква се днес повторно преболедувалите да могат да се извадят зелен сертификат. Това трябваше да стане още вчера, но информационно обслужване поискаха време, за да могат да пренастроят системата. И нещо за ценителите на доброто вино. Новото Божоле отново се завръща в Франция. Празникът беше отменен заради пандемията миналата година. А според ценители, новото Божоле е по-меко и по-плодово. Подробностите след малко в новините. Трябва да се уверим, като го пробваме, например, по коледните празници. Защо не? Благодаря ти, Румен. Дано. Какво се случва в света на спорта? Днес ще ни казва Билент Мимунов. Сега отново с акцентите. Добро утро. Добро утро и от мен. Днес в спортната емисия ще сложим акцент върху един млад футболист, който е роден в Лондон, но с български корени, майка от Дупница и баща от Нигерия. Изигра два мача за младежката селекция на България и даде интервю за БНТ. Говори прекрасно български, говори за любимата си българска дума, за историята на България и още доста интересни неща. Ще видим какво правят и Григор Димитров и Лолита Османова, които са на един остров, много хубав, където има божоле, има всичко. И цената за да отидеш там е около 100 000 евро. На вечер ли? За целия престой, но той престоя не е по-дълго 3-4 дни, така че. 100 000 евро, колко са. Добре. Благодаря ти. Подробностите след 6.30 в спорта. А какво време ни очаква в петъчния ден, ще ни казва Ева Кикерезова. Добро утро. Добро утро от мен. Добрата новина е, че през почивните дни ще се радваме на повече слънчево време. Иначе днес ще преобладава облачното такова, но пък за сметка на това и температурите няма да са особено високи. Към този час също е доста хладно навън, а пък има и доста места, низините, котловините, околоводните басейни, където има и мъгли. Но както казах, добрата новина е, че през почивните дни ще има повече слънчеви часове и температурите ще са по-високи. И трябва и настроението да бъде подходящо за тези температури. Благодаря ти, Ева. Така започва предаването ни днес. Такива са и акцентите в началото на деня. А какви ще са новините? Гледайте ни, за да знаете. Първи сме. След дебата по БНТ, на къде ще се наклонят везните? Коментар на социолозите Боряна Димитрова и Първан Симеонов. Готови ли са машините за балотажа в неделя? Заместник-председателят и говорител на ЦИК Росица Матева. Еврокомисарят отговарящ за вътрешния пазар Тиери Бретон. За ваксините, европейската икономика и енергийните ресурси. Задава ли се грипна вълна и кои са уязвимите групи?
Жена на хлуж джипа си в училищен двор посред бял ден. Има ли щети и каква е причината за вандалската проява? И ние ще погледнем към неделя, но с въпрос към нашите зрители Ева на страницата на Деня започва. Днес ви питаме дали ще гласувате на балотажа в неделя. Знаете как да гласувате с да и не. Виждаме вече и първите коментари. Нека да ги и прочетем. Иво Динев, Ивко, да, ще гласувам за истински достоен президент и призовавам всички да излязат и да гласуват, а не само в социалните мрежи, всички да се правят на специалисти. Хубав петък на всички и на вас, господин Динев. Емил Евтимов, не, няма да гласувам, защото сред двамата кандидати няма човек, който не е подставено лице, не е злобен и агресивен в думите си, не е демагог и не използва популистки клишета, е симпатичен, красив и приятен за окото, като Христина Христова. Благодаря ви, господин Евтимов, за хубавата оценка за пореден ден. Димитър Димитров, задължително. Ангел Карабатаков, твърдо да. Спирам до тук със съмненията, защото ако колегите скролнат, веднага ще нарушим закона. И отново ви призовавам, уважаеми зрители, показваме анкетата в ефир, а в предизборната ситуация, в която се намираме, е нарушение да има каквато и да било агитация. Така че, за да се видят мненията ви, за да се чуят, съобразявайте се с това. Без нецензурни реплики и без агитация, включително и снимкови материали, просто няма как да ги покажем в ефир. И що се отнася до дебатът вчера, знаете, Българската национална телевизия излъчи единствения дебат между кандидатите за президент на България Румен Радев и Анастас Герджиков. Трябва да бъде създадено правителство чрез диалог и обединение. Такава позиция изразиха двамата в дебата вчера, който продължи 84 минути и беше с водещ Аделина Радева. Двамата представиха своите позиции по предстоящите преговори за кабинет, начините за излизане от здравната, политическата и икономическата криза, отношенията с Република Северна Македония и към Русия. Още акценти от вчерашния дебат от Александър Марков. А още анализи и информация за този дебат, както и целият дебат, може да видите на bntnews.bg. Час и 24 минути, в които Румен Радев и Анастас Герджиков бяха единни по два въпроса. Първия, че трябва да бъде съставен стабилен кабинет. Още от първите консултации, при първият ни успех, редовно повтарям и подканвам партиите да намерят пътя на диалога, на разбирателството, на консенсуса, така че ние трябва да имаме редовно правителство. Този път партиите на промяната имат политическата инициатива. И подходът, който виждаме в момента, е много обнадеждаващ. Моята главна цел, най-спешното за България, да има редовно правителство и работещ парламент. Алгоритъмът, който посочиха всички партии до момента за това да се състави редовно правителство, е същия, който предложих аз преди месец и на който тогава някои хора се присмиваха. Става дума за това, че можем да се обединим около общите неща и за момент да оставим на страна различията. Румен Радев отрече да стои зад формацията Продължаваме промяната на Кирил Петков и Асен Василев. Аз не се занимавам с политическо инженерство, нито с партийно строителство. Аз поканих Кирил Петков и Асен Василев да участват в служебния кабинет. Мога да гарантирам, че те бяха много добри министри. Ако аз реша да създавам партия, аз ще застана отпред. Винаги съм водил с личен пример. Радев отрече изборния му резултат да зависи от гласовете на ДПС, а Герджиков не се припозна в думите на ДПС, че ще подкрепят за втори тур кандидат за президент Обединител на нацията. Въпросът ми е дали се припознахте в този профил на подкрепен от ДПС? Тази дума не произлиза от мен, тя произлиза от Конституцията, където е казано, че президентът е олицетворение на единството на нацията. Благодаря на всички съудомислящи хора от ДПС. Познавам се с много от тях. И въпреки указанията, които бяха дадени от върхушката на ДПС, много от тях гласуваха за мен. Благодаря. Анастас Герджиков призова Румен Радев, ако има проект за промени в Конституцията, да го оповести публично. Самия Радев призна, че такъв проект има. Президентът има такива правомощия. Ако е необходимо, той може да внесе такъв проект. По-плашещото за мен е, че господин Радев на няколко пъти спомена, че има готов проект, а не желая да го покаже преди изборите, сякаш това ще повлияе на изборния резултат. Моят проект е, той не е мой, той е на голям екип от хора, които работят по него. Част от академичната общност от Софийския университет също участва. Неправителствени организации, граждани, експерти, от хора, представители на институциите. И мога да ви успокоя, че този проект няма плашещи постановки за демокрацията. Напротив,
Този проект започва от гражданските права. Според Герджиков, механизми за контрол върху прокуратурата могат да бъдат въведени чрез законови изменения. Според Радев, чрез изменения на основния закон. Системен ли е проблемът с прокуратурата или е личностен и е свързан с името на Иван Гешев? И системен, и личностен. Не случайно по време на протестите хората искаха оставката на главния прокурор Иван Гешев. Тук става дума за персонализиране на проблема. Съдиите са най-важни. Подбора, атестацията, стимулирането на съдиите, това са неща, които трябва да се изпипат много добре. И работата не е да хукнем да променяме конституцията. Не е добре да променяме основния закон през 5 минути. За пандемията, според Румен Радев, мерките на служебното правителство вече дават ефект, а според Анастас Герджиков са загубени ценни 6 месеца за овладяване на здравната криза. Според Герджиков, въвеждането на зеления сертификат е било принуда. Радев смята, че алтернативата е била пълен локдаун. Мога да ви кажа, че от днес данните, обявени от агенция Reuters, показват, че България на първите места в Европа по спад на броя на заразените. Това, което е проблем, наистина, това е изоставането с вакцинацията и това, което казват всички вече специалисти, това, което статистиките дават е, че броят на починалите от COVID е право пропорционален на невакцинираните. Аз не съм съгласен с тази розова картина. Първо, достатъчно е да видим броя на починалите и най-вече колко са затруднени болниците, за да се убедим, че не сме излезли от кризата и че тази криза е много тежка и че тя можеше да е много по-лека, ако бяха взети мерки на време. Не искам да ги изброявам, правил съм много, много пъти това. Като се почна от това, че заговорихме за щадящи тестове за децата последните дни, вместо през лятото, не подготвихме болниците, отказахме се от тогавашния модел на финансиране на допълнително стимулиране на лекарите на първа линия. Сега уж е по-справедливо, всъщност те не получават парите, които заслужават. За икономическата криза Радев обяви, че инфлацията и кризата са глобален процес, а Герджиков, че служебният кабинет отново е закъснял с мерките. Това, което трябва да правим, между другото аз чух, че ви имате някакъв спасителен план с много мерки, но така и не го чух. Не го намерих този ваш план. Това, което направи правителството, е най-голямата компенсация в Европа. 110 лева, а за малките още 30-140 лева. През септември, когато се актуализираше бюджета, можеше да осигурим средствата за компенсацията на бизнеса, които след малко ще опиша. А освен това, ако не бяхме забавили плана за възстановяване и устойчивост, можеше и оттам да получим средствата, които са ни нужни. Освен това, ако бяхме поискали по-рано нотификация, можеше да си позволим да даваме държавни помощи на фирмите. Нито едно от тези три неща не беше направено. За отношенията с Република Северна Македония и двамата бяха на мнение, че югозападната ни съседка не е готова да започне преговори с Европейския съюз. Трябва да настояваме на спазването на договора, още повече, че има пълен консенсус по тази тема. Има консенсус сред политическите сили, има консенсус сред обществото, има рамкова позиция на Народното събрание по тази тема. Всички сме единодушни и аз съм част от това единодушие. Аз съм част от тази обща позиция. Искам да се обърна към българските граждани и да ви гарантирам, че България не може да каже да. Преди да се прекрати нарушаването на човешките права на българите в Северна Македония, преди да се изпълнят копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз, преди да се спре системната дебългаризация в продължение на десетилетия, да се унищожава българското културно-историческо наследство и да се фалшифицира, да се изкорени езикът на омразата. За Русия, според Радев, България трябва да води прагматична външна политика. Герджиков смята същото. Крим, според Радев, обаче към момента е руски и трябва да бъде възстановен диалог Европейски съюз-Русия. За Герджиков Крим е украински и санкциите към Москва трябва да бъдат поддържани. За санкциите по закона Магницки. В случая Магницки, Panama Papers, всички поредни сигнали дошли ли от Европейския съюз или от щатите или въобще отвън, са позор за нас. И аз тук приветствам решението на американската страна за прилагането на закона Магницки. Това беше решителен акт в подкрепа на българската демокрация. Двамата си размениха и остри нападки на финала. Според Радев, Герджиков е кандидат на, цитирам, коалицията Магницки. Герджиков му отговори, че ГЕРБ и Бойко Борисов са допускали грешки, но са направили и добри неща, докато Радев е допускал само грешки. Според Герджиков, Радев му приписва само чужди грехове и се опитва да го пришие към Борисов. Време за анализи и коментари. Кой излезе победител от този дебат? Кой беше по-убедителен и какви тези бяха защитени дни преди балотажа? За това ще говорим с социолозите Първан Симеонов и Боряна Димитрова. След 8 ще бъде този коментар.
Иначе разговорите за бъдещето коалиционно правителство трябва да се проведат в рамките на седмица. Резултатите от тях. Споразумение между формациите, които ще влязат в бъдещата коалиция. Това очакват от Продължаваме промяната. Лидера на Има такъв народ, Слави Трифонов, вчера заяви пред БНР, че ще подкрепи правителство с мандат на Продължаваме промяната. Вижте. Разписан максимално детайлен план за действие. Това ще е целта на експертните разговори за съставяне на правителство, които инициират от Продължаваме промяната. Пред вестник 24 часа Асен Василев и Кирил Петков коментираха приоритетите, с които формацията им влиза в тях. Нашата позиция, която сме изразили в програмата, е, че ядрена енергетика в България трябва да има. Значително по-ефтино и значително по-прагматично е тази ядрена енергетика да се случва в Козлодуй, а не в една нова площадка, както е Белене. Такива шапки, ДКК, БЕХ и така нататък, това експертните групи ще преценят, но нашата входяща позиция, като Продължаваме промяната, е, че тези шапки трябва да изчезнат. Следващия здравен министър трябва да може да реши тези два проблема. От една страна пациентите да се чувстват добре, влизайки в болница, в смисъл да не се страхуват, да не им искат пари на всяка крачка, да получат наистина добра здравна грижа. Грижа, наистина. А от друга страна това да стане по начин, който е правилно обезпечен ресурсово. Двамата отново отказаха да посочат имена в състава на бъдещ кабинет, от които няма да отстъпят, но коментираха работата на част от служебното правителство. Стефан Янев, ние сме работили много добре с него и го уважаваме като специалист по една тема, особено в така посоката на отбрана, в сигурността, той има голям капацитет. А по повод вътрешния министър Бойко Рашков допълниха. Има един човек, който поне в нашите разговори наистина му пука за България и България да има истински ред. Висока оценка получи и образователния министър Николай Денков. Когато имаме такъв българин, трябва да, според нас също, да му дадем максимално много възможност да промени България. От Продължаваме промяната ще могат да разчитат и на подкрепата на Има такъв народ, стана ясно от думите на лидера на формацията Слави Трифонов пред БНР. Целите трябва да бъдат изпълнявани. За да бъдат изпълнявани, човек не бива да бъде краен, трябва да бъде готов на компромиси, които да са в услуга на целта, която сме си поставили. Ние сме си поставили цел да има правителство. Това правителство трябва да се справи с тези кризи, които предстоят. В сутрешния блок на БНТ Калина Константинова от Продължаваме промяната уточни. Нашата амбиция, желание е те да се случат доста интензивно в рамките на следващата седмица и да можем в кратък срок да изготвим това споразумение. Не мисля, че разполагаме с месеци предвид кризите, които в момента има страната. Заявката за предстоящите експертни разговори за съставяне на коалиционен кабинет е те да се предават и онлайн. Знаете, ЦИК вече обяви и поименно депутатите в новия 47-ми парламент. Те имат няколко дни, за да кажат в кой от избирателните райони ще бъдат представени. Но и важното за балотажа в неделя, как ще се гласува, ще се пристигнат ли на време и машините, и бюлетините в най-отдалечените точки на света, как да се гарантира тайната на вота. Знаем, помним кадрите от Турция. Тук ще бъде говорителя и заместник-председател на ЦИК Росица Матева. Веднага след 8:30 очаквайте и този разговор. В Гърция вече тече мобилизация на частните лекари в помощ на здравната система на страната. Десетки се отзоваха в подкрепа на колегите си от държавните болници. 11 частни клиники отделиха места за COVID-болни. Вчера премиерът Кариакос Мицотакис призова нацията да се вакцинира. Най-малко 40 частни лекари са откликнали на призива на гръцкото здравно министерство да помогнат на колегите си в препълнените държавни болници в битката им срещу COVID-19. Мярката важи за 5 региона в северната част на страната. Мобилизацията е предвидена за един месец. Малко над 853 000 са общо инфектираните в Гърция от началото на пандемията. Починалите са 17 000. Медиците в държавните болници се оплакват, че са зле платени и претоварени. Те призоваха правителството да нареди на колегите им от частните клиники да им помагат, както и да ги включи в списъка с опасни професии, така че да получават обезщетения. Тежката ситуация в болниците доведе до протести на медиците в Атина. Носилките с хора в болниците се увеличават с десетки. Пациентите
за интензивните отделения се избират по приоритет въз основа на тяхната възраст. Ежедневните случаи на зараза, особено в Северна Гърция, достигнаха средно над 6000. Само един на всеки 10 от приетите в интензивните отделения е вакциниран. Гръцките власти задължиха здравните работници да се вакцинират през септември, а социалните през юли. При население около 11 милиона, малко над 61% са имунизирани. Правителството се надяваше процентите да стигнат 70 до тази есен. Минутите преди 8 с доцента Любомира Николаева Гломб ще говорим и за грипа. Ще има ли тази година нова вълна? Трябва ли да се поставят и противогрипни ваксини и кога? Задавайте и вашите въпроси на нашата фейсбук страница, за да може доцента Гломб да отговори и на тях. А в края на предаването ще говорим за COVID-19 и европейските регулации. В нашата страна е еврокомисарът по вътрешния пазар Тиери Бретон. Той е тук и се да види как страната ни се справя с овладяването на пандемията. С призив продължаваме сега за този, който може да помогне, за даряване на кръв. Такъв е призивът, с който излязоха медиците от Русенската болница, които се борят за живота на 17-годишно момче от Цар Калоян. То беше мотретирано и подпален от свой братовчет-рецидивист с две присъди. Състоянието на момичето е тежко, има множество травми и една трета изгаряния по тялото. Момичето е в медикаментозна кома. За да оцелее, са нужни много кръвопреливания. Кръвна група А. Молбата ми е, ако има възможност за кръводарители, за да помогне на това дете. В изключително тежко състояние, засягащо голям процент изгаряния на тялото, увъгляване, т.е. висока степен, много висока степен изгаряния на лявата ръка, съответно увреждане и на белдроп и така нататък, следствие на поглъщане на газове и огън. Наложило се лекарите да ампутират едната ръка на момичето със съгласието на родителите. Бащата, който работи от 7 години в Германия, се прибрал късно с нощи, след като разбрал за трагедията. Искам, много ми тежи, много ми е такос. Дъщеря ми е на 17 години, 17 годишна. Аз подписах документ да ѝ отрежат ръката. Тя остава за цял живот инвалид. Значи, такос нещо, не знам, човек не може да е той момче. Значи, и психически болен да си, и какъвто и да си, не може да го сториш той нещо. По време на трагедията никой от съседите не е чул какво се случва. Кой да чуи, кой има умъкалата, никой. Той от тук не може да влезе, защото е заключен. Като не може от тук, той обикаля отзад. От оградата скача и влиза вътре. И да я запали. Турмоз, мъчение, майка я намерила. Я изкарала, извикали бърза помощ. Дай Боже да успеем да я спасим и от тук нататък нашите психолози ще работят освен с нея, ще работят изключително много и с нейното семейство. Пострадалото момиче е отличничка и мечтата ѝ е да следва медицина. Жителите на Цар Калоян са потресени от жестокото престъпление. Явно не е добре, човекът е психопат. Той е много години, доколкото знам, е по затворите и не съм го виждал много отдавна. Той е направо ужасяващо. 25-годишният рецидивист е задържан за 72 часа. Мъжът е криминално проявен и осъждан за изнасилване и грабежи. Последно е лежал в затвора през 2019 година. Ако сега бъде признат за виновен, го очаква доживотен затвор без право на замяна. За насилието говорихме във вчерашното предаване и да, законодателни промени очевидно са нужни, след като рецидивисти си позволяват едно и също престъпление веднага след като излязат от затвора. Толкова за сега по този случай. Ще продължим да го следим. Надяваме се момичето скоро да се възстанови. Какво е времето навън сега и какво ще бъде то в петъчния ден, ще ни каже Ева Кикераздова. Здравей отново, Ева. Добро утро отново. За тези, които ще стават рано, минималните температури днес са в широки граници от около минус 1 в котловините в Западна България до около 8 по морския бряг. А ето и малко и актуални данни. Най-студено към този час, защото минималните температури са малко по-рано, е към Разград 4 градуса, София 5, Русе 5, Видин, Варна, Кърджали 8 градуса, най-топло е в Бургас 9, Пловдив 9 и Стара Загора 9 градуса.
Днес от северозапад ще продължи да прониква по-студен въздух и се очаква слабо захлаждане. Максималните температури ще са между 8 и 13 градуса, в столицата около 7. Облачността ще е променлива, по-често значителна, но ще е почти без валежи. Северозападният вятър ще се усили, като най-ветровито ще бъде в Дунавската равнина и в Източна България. По-често облачно ще бъде времето и по морския бряг. Вятърът ще е умерен, временно силен, с посока от запад-северозапад, а вълнението на морето ще бъде слабо. В планините ще бъде много ветровито, с умерен и силен вятър от север-северозапад и там облачността ще се задържи значителна, но ще без валежи. Аз с голямо нежелание съобщавам, че ще без валежи, защото аз може да не съм права, но есен без дъжд не е есен. Да, коментирахме си в началото на предаването, че едва ли има друг човек, който с такава усмивка да съобщава, че предстоят валежи, бури, ниски температури. Много е, много Лиса, хубаво. Как? Аз просто си се наслаждавам на всяко време. Да, да, да. Но сега нека да ни бъде слънчево. Особено да бъде така и в синхрон с покачващото се напрежение в уикенда. Утре ни предстои ден за размисъл, да ни е хубаво и слънчево. В неделя пък трябва да гласуваме. Декември да си оставим за виелиците. Добре, хубаво. Хайде. Добре. Температурите в планините ще се понижат и максималните в курортите ще са от 0 градуса на Леко, както казахме, 1-2 в Боровец и Пампорово и до 5 градуса в Банско. Ветровито време и захлаждане не само у нас, но и навсякъде на Балканите, а в южните части на Гърция ще вали и дъжд, в северните райони на Румъния пък ще превалява и дъжд и сняг, но по-важното е, че там ще има условия за образуване на поледици. Почва се вече, както се казва. Да. Стартираме. Облачно, ветровито и с валежи от дъжд и сняг ще е времето и в северните и североизточните райони от Европа. Пък слънчево ще се задържи в югозападните части от континента. Там някъде от твоята страна, може да покажеш. Ето тук, да. По-топло от обичайното за сезона ще бъде на Пиренеите и на Британските острови. Това е добра идея да си разпределим картата. Ти там показва, аз някъде тук. Нали? За да не се разхождаме много. Да, после ще ти дам част от моята заплата, ако искаш. Прекрасно. Ще те почерпя. Имаме сделка. У нас през почивните дни предстои затопляне, по-съществено в планините, където ще бъде и необичайно топло за това време на годината. Ще бъде и слънчево, но в неделя с стихването на вятър отново ще има райони с сутрешни мъгли. В началото на новата седмица се очакват валежи и захлаждане. А за тези, които... Да, валежи и захлаждане. Ами, има се от всичко по-малко. За който каквото си иска да си направи плановете, вижда, че до вторник се задържа горе-долу хубаво времето. Можем да го направим. Да. А сега към социалните мрежи. Така, зашеметяващ кадър на срутване на част от ледника Перито Морено в Аржентина. Това е, меко казвам, зашемтяващо, наистина страхотно. Да, за съжаление. Обаче, за климатичните проблеми. Нали, те много се радват, как го виждат, ха-ха-ха, о, чудесно. Обаче, това е нещо, което е много неприятно и лошо. Да, за пореден път трябва да отворим и тази тема с климатичните промени и затопляне, защото именно това показват подобни кадри. За съжаление. Така... И сега кадри от торнадото, което връхлетя Модика, Сицилия. Както не веднъж сме казвали, съвсем не е приятно да виждаш какво се случва с собствеността ти. Чудиш се как са съседите ти, близките ти, в крайна сметка и с теб какво ще се случи. Да, даже се възхищавам на хората, които събират смелост и изобщо могат в този момент и да снимат. Знаем, че има и такива, които приемат това за своя кауза и ловци на всякакви такива природни явления, но все пак е много и опасно. Да. Сега една новина, която намерихме на сайта на Метео Балканс. Силна гръмотевична буря връхлетя град Асуан, Южен Египет и предизвика значителни валежи, които доведоха до наводнение в региона. За кратко време падналите дъждове надвишиха трикратно годишната норма в района. Наводненията засегнаха и гнездата на скорпионите
много от които намериха убежище на по-високо място, включително в домовете на хората. Египетските медии съобщават, че най-малко 453 души са били ожилени от тези животни, като трима от тях, за съжаление, са починали от отровата. Онзи ден дори с Влади видяхме буквално как те също се вихара на бурята и все едно, че и валяха от небето скорпиони. Наистина е страхотно се виждаше тогава. Да. И така, знаете, че продължаваме нататък. Знаете, че много обичаме на страница във Facebook Любопитни факти. И там открих доста интересна публикация от сайта на Един клик. Сега ще ви разкажа за шоколадовите хълмове на остров Бохол, Филипините. Странните конусовидни хълмове са разположени в средата на острова. Те са с толкова правилна форма, че биха могли да бъдат объркани с това, че са създадени от човека. Според ЮНЕСКО обаче, те представляват издигане на коралови отлагания в резултат на ерозия на дъждовната вода. Хълмовете печелят своя шоколадов псевдоним само през сухия сезон, когато зелената трева по тях изсъхва и придобива шоколадов цвят. Много е красиво, наистина. Все едно, както сама каза, идеална форма създадена от човека. Всъщност по-хубава няма от природата. И за финал бих искала да направя един анонс, че спектакълът Опера да море, който ще събере на една сцена в Арена Армеец на 19 декември оперни звезди като Мария Голегина, Хосе Карерас, Марко Берти, Надя Кръстева, Кирил Манолов и много други артисти, няма да бъде отменен. До сега в световен мащаб не е реализиран оперен проект, в който се представят кратки сцени от различни произведения, съчетани с модерната визия на съвременните технологии, и ще имаме възможност да ги видим тогава. Благодаря ти, Ева. Останете с нас, уважаеми зрители, след краткото прекъсване за спортните новини. След дебата по БНТ, на къде ще се наклонят везните? Коментар на социолозите Боряна Димитрова и Първан Симеонов. Готови ли са машините за балотажа в неделя? Заместник-председателят и говорител на ЦИК Русица Матева. Еврокомисарят отговарящ за вътрешния пазар Тиери Бретон. За ваксините, европейската икономика и енергийните ресурси. Задава ли се грипна вълна и кои са уязвимите групи? Жена на хлуж джипа си в училищен двор посред бял ден. Има ли щети и каква е причината за вандалската проява? Здравейте отново, уважаеми зрители! Добро утро на онези от вас, които сега се събуждате. Знаете, по това време традиционно поглеждаме към социалните мрежи, като първо рете на нашата Facebook страница да ни започва. Сега с Румен ще видим и какво е вашето мнение по въпросът ни на деня. Питаме ви, ще гласувате ли на балотажа в неделя? 105 има отговарят с да, 11 отговарят с не. Продължава тенденцията за абсолютно висока избирателна активност в тези наши допитвания. Да, сетих се как минали уикенд по същия начин в петък, така с теб изкоментирахме високата активност на Фейсбук страницата ни, но за съжаление след това в изборния ден ситуацията не беше такава. За съжаление, ама може би избирателната активност в неделя беше от нашите хора, които са казали, че от тези, ще които гласуват. Казали, че гласуват. Да, точно. Надяваме се там да имало 100% успеваемост. Да. Да видим и към коментарите малко. Наско Гаврилов. Гавраилов, да. Извинявам се. Определено балотажът в други ден може да се окаже много по-значим от парламентарните избори в дългосрочен план. Два положителни отговора на Поля Полски. Тя казва да, ще гласувам за президент. Също така Иван Бернардов също потвърждава, че ще гласува. Георги Костадинов също ще гласува. Да, да видим и малко по-надолу. Само пак да предупредим, че не всички коментари, които виждаме във Facebook страницата ни, могат да бъдат показани заради ограниченията в предизборна кампания. Знаете, нямаме право на агитация. Още по-малко и извън изборната ситуация имаме право да показваме и нецензурни коментари, така че ви призовавам да се съобразявате и с това. Ето един така отговор, който съвсем така е в унисон с нашето мнение, двамата с тебе. Иво Динев Ивко пише, да, ще гласувам за истинския достоен президент и призовавам всички да излязат и да гласуват, а не само в социалните мрежи, всички да се правят неспециалисти.
и пожелава хубав петък на всички. Да, много е важно. Наистина, не само в социалните мрежи, социалните да бъдем мрежи, активни. Това да се коментира. Продължавайте да ни пишете, уважаеми зрители. След новините в 7 отново ще отворим Facebook страницата, за да видим и как върви гласуването. А иначе днес в предаването политическата тема ще бъде засегната от двете основни, разбира се, гледни точки. Първо с анализ на социолозите за обществените нагласи преди балотажа, но и с анализ на това, което чухме вчера в дебата между Румен Радев и Анастас Герджиков. И другото важно, що се отнася до изборите, организацията им. Тук ще бъде Росица Матева, говорителя и заместник-председател на Централната избирателна комисия, с различните казуси за неделя. Задавайте вашите въпроси на нашата Facebook страница. И сега към социалните мрежи. Започваме с групата Забелязано в София. Публикацията, може ли само да погледнем на кой беше? Малкия Кларито. Да. Така, Евала. Така, Евала. Сега тук има приложен клип, има и снимки. Този автомобил, не става ясно в кой квартал на София се случва това нещо. И какво се опитва да направи? Да паркира или да изкара колата? Според мен излиза, опитва се да изкарва колата от това място, което е предназначено за контейнери. Виждам, контейнери, да. Много интересно парко място се опитал да си намери. Друг е въпросът, наистина, добре, че и хората там му и помагат, но някой ден няма да може. Буквално разкачиха вратата, за да може да излезе, тъй като и маневрата така е доста сложна, но намерил е къде да спре колата за известно време явно. Той е бързал, нямало къде и е оставил. При буклуците. Да. Ето и още един късметлия, можем да кажем. Точно така, в групата Забелязано в Пловдив. Поредното Добрева. Безумно паркиране. Тук има така доста интересни коментари по тази снимка. Някои призовават леко да побутне колата, пък после да я изкара от реката. Други питат къде са кат. Конкретно в този случай наистина, защото тук органите на реда трябва наистина да влезат в своите правомощия. Да, но наистина рисков играч, може да се каже, че той е шофьор. Не знам, вижте само на милиметри как е спрял от ръба на стълбите, така че е имал късмет, но този път. Велоалея, наистина пешеходна пътека, всичко е възпрепятствано за преминаване от тук. Не спираме да се учудваме на подобни неща. За съжаление. Да. Само да кажем, отново в Пловдив развива сюжета. Стойчо Иванов, отново вандалщина на Лаута. Ти можеш да разкажеш малко повече за това. В рамките на 4 години. Да. За съжаление, и предния път не бяха идентифицирани нарушителите. Сега отново, вчера слушах кмета на района, който каза, че макар да има поставени камери там, не се вижда добре, не се вижда добре лицата на извършителите. Цяла нощ или там в няколко часа, продължение няколко часа, те са яли, пили и се веселили. И в един момент какво се е случило, какво ги е разгневило. Но така иначе вандалщина не прави чест. Да. Все пак се надяват, има камери и на изходите на парка, те да имат по-добра резолюция, за да могат да се идентифицират нарушителите и да бъде прекратена тази вандалщина. Да кажем само на нашите зрители, че малко по-късно в предаването ние ще бъдем на място с пряко включване от Пловдив, именно за това да помислим заедно и да видим и предложението на общината, какво може да се направи, защото наистина подобни кадри, най-малкото, което трябва да последва, е наказание за онези, които са го извършили. И да не ги виждаме повече, разбира се. Забелязваме в Петрич, отиваме в тази Facebook група. Благо Латровалиев. Да, Петрич в момента, каквато красота. Преди 21 час е публикуван тази снимка с ирония, разбира се. Като мини вариант след ядрен взрив, разбира се. За щастие не е като Хирошима или Нагасаки, но или някакво торнадо такова. Но така или иначе може да сами да видите за какъв пушек става въпрос. И можем само да си представим. Тук гори нещо, това е някакво сметище. Това са така явно покрайните на град Петрич. Да, някой е запалил нещо, което естествено води до доста други проблеми. Най-малкото с чистотата на въздуха. Имаме ли време, колеги, за още нещо, което да покажем? Или, за съжаление, нямаме. Никога не ни стига времето с теб, Руме, не знаеш, но се надявам, че и с това, което показахме, бяхме полезни на нашите зрители. Сега ще ви покажем още два сюжета обаче. Първо, за новото повишение на цените на такситата в Благоевград ще стане дума. Това се очаква най-късно до месец. Ще засегне цените на километър, като поскъпването ще е с 10 или 15 стотинки. Сред причините за увеличението са поскъпването на горивата, инфлацията, както и пандемията.
Така работещите в бранша се стремят да компенсират и все по-скъпите ремонти по автомобилите. Първоначалната такса при качване в такси в града вече се повиши от 80 стотинки на 1,60 лв. През април. С новите цени придвижването от крайните квартали до центъра може да достигне до 5 лева. Хората в града признават, че все по-рядко си позволяват да използват такси. Скъпи са за мен, скъпо, да. От тук до изхода на града беше 2,50, сега е 3,20. Но ако наистина на човек не може да отиде до някъде, иска, не иска, трябва да се качи и да отдели за сметка на нещо друго, нали? Всичко се вдига. Не им се сърди, но просто си прави сметката и не се качвам всеки ден на такси. Повечето хора мислят, че ходят пеша вече. Едно, че е здравословно, и другото, че не се бърка в джоба. Таксиметровите шофьори казват, че работата им е намаляла наполовина и основната причина според тях е пандемията. Просто работата падна много драстично, като по всички и заведения, и магазини, и молове, и при нас се оказва влияние. Учениците ги няма, студентите ги няма. Правихме около 20-25 курса на ден, 30, сега в момента за едва 15 курса на ден. И някой може да ги отблъсне, обаче е нормално да се повдигне цената. Газта стана 1,40. Да не говорим за метана. Всеки ремонт на колата е нещо страшно. Две са мерките, които таксиметровите превозвачи ще предложат, за да може да компенсират високите цени на горивата и липсата на клиенти. Намаляване на данъците на автомобилите и повишаване на цените на километър. Говориме за увеличение около 14-15%. В никакъв случай няма да компенсира цялостното повишаване на цените на разходите по извършване на дейността, но пак ще бъде стъпка в правилната посока. Ние също разбираме, че едно увеличение на цените ще бъде голямо, нали? Ще бъде непосилно, няма да е под джоба на клиентите на таксиметровите услуги. И затова се стремиме да балансираме и да предложим цена, която ще устройва и двете страни. Предложението за по-високи цени предстои да бъде гласувано от Общинския съвет. И от таксиметровите услуги към електрическите тротинетки, които набират все по-голяма популярност в България, от 7 юли миналата година у нас е въведен регламент за управление на електрическото возило. И какви са тези правила, ще ни каже Петър Дойкински. Асен Христанов редовно използва тротинетка, за да се придвижва във Варна. Казва, че това е удобно, тъй като не трябва да търси паркомясто, а и избягва задръстванията. Тя е лесна за маневриране, лесно преносима е, бързо се зарежда и развива скорост, която е близко до велосипед, така да кажем, но е доста по-маневрена и по-лесна за управление. Водачите на електрически тротинетки са длъжни по тъмно да имат светлоотразителни елементи върху облеклото си. Те трябва да карат с включени светлини, с изправни спирачки и да имат звънец. Тротинетките по закон трябва да са снабдени с фарове и стопове. Ако управляващите тротинетка са до 18 години, трябва да имат и каска. Трябва да се движат по изградена велосипедна инфраструктура, виждаме и тук. А в случай, че такава липсва, те трябва да се движат възможно най-дясно до границата за платното за движение. Тротинетките нямат право да се движат по пътища с разрешена скорост над 50 км в час. Има и други забрани. Да развиват скорост по-висока от 25 км в час. Да превозват други лица, да се движат успоредно до друго индивидуално електрическо превозно средство или двуколесно пътно превозно средство. Да управляват превозно средство по площите, които са предназначени само за пешеходци. Пешеходците казват, че бързо движещите се тротинетки са опасни. Страх ме е да го водя, защото децата са непредвидими и той може да хукне в един момент и да го сгазат. Те изведнъж, например, идват отзад и няма реакция. Не мога да реагирам толкова бързо. Доста често се случва да карат не на местата, които са определени. Много хора се разхождат с морската градина, така че трябва да има някаква безопасност. Поне да ги виждат и да карат по-внимателно. От началото на годината във Варна са регистрирани 7 катастрофи с хора на тротинетки. Не винаги вината е изцяло и само във водачите на моторни превозни средства. Често пъти водачите на тротинетки също не спазват правилата. А правилата са важни, защото при катастрофа потърпевш обикновено е водачът на двуколесното возило.
И преди новините да ви кажа, че може да отворите сайта bnt.bg/любимците и да гласувате за номинираните в категория образование. А подбедител в категория инфлуенсъри беше Изабел Овчарова. Гласуването за новата категория образование продължава до неделя, 21 ноември на сайта, така че не го пропускайте. А сега новините с Румен. Здравейте отново, уважаеми зрители. Добро утро на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Разбира се, в последния възможен ден, в който можем да правим коментари и анализи за предстоящите избори, балотаж, защото знаете, утре ден за размисъл, това ще бъде един от акцентите ни в предаването. Отново ще си припомним основните тези, които защитиха двамата кандидати за президенти в ефира на БНТ вчера. Ще ги анализираме в студиото, ще говорим за организацията на изборите с позицията на ЦИК. Но всичко това предстои малко по-късно в предаването ни. Сега много бърз поглед и отново към анкетата ни на нашата фейсбук страница. Деня започва днес, ви питаме. Ще гласувате ли на балотажа за президент в неделя? Знаете как да отговаряте с да и не. Нека да видим при 163-ма включили се в анкетата до момента. Категоричен резултат. 152-ма са отговорили с да, 13 от вас не смятат да гласуват в неделя. Виждаме, че и повечето от мненията преобладаващи са за това, че трябва да се гласува, за това, че не само в социалните мрежи трябва да се коментират тези теми, а наистина в реалната ситуация, именно в неделя, пред машините и урните, за да може всеки един глас наистина да бъде и отчетен, а и да има своя принос за управлението на страната в следващите години. Малко по-късно отново поглед към анкетата ни и към тази тема. Сега ще говорим за нещо друго. На 22 ноември в Русе се очаква да отвори врати кризисната трапезария към Българския червен кръст. За втора поредна година обаче социалната кухня ще работи в условията на пандемия. Хората в нужда ще получат топъл обяд, без да се изисква зелен сертификат. Повече за мерките, при които ще бъде раздавана храната. Ще разберем сега от Пламенка Тонева. Добро утро! Добро утро и от нас. Ние вече се намираме в кризисния център към Българския червен кръст тук в Русе. Неведнъж сме идвали и сме показвали как хора в нужда идват тук, за да се нахранят, да се стоплят, дори и да се изкъпят. Това обаче тази година в условия на пандемия няма да се случи. Повече за мерките, при които ще се раздава храната тази година и тази зима, ще разберем от председателя на Българския червен кръст в Русе, Антоанета Ябанозова. Добро утро! Добро утро на вашите зрители. Да, така е. И тази година нашата кризисна трапезария ще функционира. Нашия център за подкрепа и консултации на бездомни и скитащи лица при малко по-различни условия, както и миналата година. Всъщност те отново ще получават топла храна, топли напитки, сандвичи и консервирани храни в пакет, в хранителен пакет, хляб и други храни от първа необходимост, които могат да бъдат веднага, нали така, използвани, да имат поне за около една седмица храна, защото всъщност даването на този хранителен пакет, получаването на топлата храна ще бъде един път седмично, тъй като хората ще бъдат разделени на групи, за да може да запазим техния живот и здраве и риск съответно от заразяване, както и живота и здравето на нашите служители и доброволци. Важно е да уточним за всички зрители, че всъщност вие няма да изисквате зелен сертификат за посетителите тук. Нямаме такова изискване, тъй като те ще влизат по един. Изискването е за нашите служители и доброволци, които вече имат зелен сертификат, така че това няма да бъде така пречка на тези хора да получат хранителния пакет и топлата си храна, добрата дума, подкрепата и ако имат някакъв проблем да го споделят с нас и заедно да се помъчим да го разрешим. Всяка година правите обход, обикаляте местата, където обичайно се събират хората в нужда и тези, които в течение на обстоятелствата са останали без дом. На колко човека попаднахте тази година и всъщност има ли актуална статистика? Тази седмица наистина направихме такива мобилни обходи с наши служители и доброволци. Около 15 души сме така информирали, че стартираме в понеделник. Те казват и на други, така че ще ги очакваме.
Нашия екип също се присъедини към обхода на Българския червен кръст. Нека сега да чуем историята на Иван Иванов от Русе. Откриваме 61-годишния Иван Иванов свит на една от пейките в фоаето на автогарата в Русе. Преди месец е счупил крака си и трудно се придвижва. Няма къде да се подслони, защото бил принуден да продаде жилището си заради заем, който трябвало да изплати. През зимата живее в приюта, а през лятото спи където намери. Имаш ли при някой, при който да отидеш? Не мога да притеснявам хората. Имал съм и съпруга, деца имам. Но не мога да ги притеснявам хората. Нямам това право. Най-голямата гордост на Иван е неговата дъщеря, която в момента е студентка по медицина. Често си спомня за миналото и въпреки трудностите в живота не спира да мечтае. Да се намеря някакво место, което да е добро и да мога. Искам да работя. Надява се, след като лекарите свалят гипса, да си намери работа и подслон. Казва, че до тогава ще разчита на кризисната трапезария, за да може поне да се нахрани. Госпожо Ябанозова, ако дойдат повече хора от очакваното, ще има ли храна за всички? Както знаете, нашия капацитет е 40 души. Финансирането ни, благодарение на националното ръководство, е до края на годината. Да, това се случи всъщност миналата година. 66 души потърсиха нашата помощ и подкрепа. Бездомни, скитащи лица, които нямат никакви доходи и съответно няма как да се препитават. Тогава разчитаме изключително много на дарители. Не само с финансови средства. Всеки може да направи продуктово дарение, което се случи миналата година. Изключително сме благодарни, защото всъщност ние изцяло трапезарията така я обезпечавахме януари, февруари и началото на март на база тези дарения. Така че всеки е добре дошъл да помогне. Дори и с две консервите ще намерят така човек, на който да помогнат. Това ще бъде нашата кампания. Финансови средства за сега имаме, тъй като, пак казвам, нашето национално ръководство ни подкрепи тази така чакана дейност от хората, защото, вярвайте, когато ни видят, когато, нали, видят, че и казваме заповядайте, стартираме, започваме, много се радват и са много благодарни. Казват, нямаме търпение да дойдем при вас. Освен топла храна, консервирана храна, както видяхме и тоалетни принадлежности, какво друго ще получат тук на място? Има ли лекарства? Ако те имат нужда, ще получат ли и здравна консултация? Знаем, че преди сте провеждали такива беседи. Ако имат нужда от спешен лекар, съответно ние им съдействаме. До сега нито едно от лечебните заведения не ни е отказвало, ако става дума за някаква спешност. А иначе най-обикновените лекарства, които се така без рецепта могат да се употребяват. Да, ние също им осигуряваме. Парацетамол, алналгин, спазмалгон, витамин С също им раздаваме, ако се почувстват некомфортно. Миналата година, работихме в условия на пандемия, всеки, който имаше така някакъв признак за дискомфорт, съответно го изпращахме, за да бъде прегледан. Благодаря ви. Както разбрахте, кризисната трапезария отваря врати на 22 ноември. Тя ще е отворена между 12 часа и 14 часа. За зимния сезон тя ще работи най-рано до февруари-март, докато е студено. Така че хората в нужда могат да дойдат и да си вземат топла храна без зелен сертификат. Благодаря ти за това обобщение. И на други места в страната ще бъдат отворени такива трапезарии, именно за хората изпаднали в нужда. Независимо от пандемията, при строго спазване на мерките, това и тази година ще се случи. Сега отиваме към Перник заради един фрапантен случай. Жена нахлу с джипа си в местно училище посред бял ден. За щастие, при това шофьорско изпълнение няма пострадали. Повече за хулиганската проява ще разберем сега от Кристиян Гаров. Добро утро, Крис! Добро утро. Всичко се случва тук в двора на училище доктор Петър Берон в Перник. В сряда около 14 часа 45-годишна жена нахлува през този централен вход на училището, прави обиколка в училищния двор, след което го напуска. Полицията в последствие задържала. При нас вече е директорът на училището, госпожа Леонора Владимирова. Кажете ни първо как се случи всичко и как разбрахте?
Ами как се случи всичко? На 17 ноември, около 1:30 всъщност, 35, джип минава през ето тази порта, през която по принцип влизат ученици, ние, родители. То не е предназначено за придвижване на моторни превозни средства, което е съвсем нормално. Минава през двора на училището, стига до портата, която е в долната част на двора. Вижда, че е заключен и по същия път се връща, като разбира се пазача се опитва да я спре, но тя... Какво му е обяснила тя? Ами тя му е обяснила, че иска да я отвори долната порта, за да излезе. Това е. И след като той и отказва, тя минава тук през главния вход. Да кажем, че има деца по това време тук в двора, поне от кадрите и от снимките се вижда, че има деца. Има деца. Това е времето, в което групата за целодневна организация на четвърти клас е отвън. Ние ги виждаме с тяхната учителка. Слава Богу, няма инцидент с децата. Ако беше станал, какво се случва? Кой ще ще? Ако беше станал, какво се случва, не искам да мисля даже. И затова така апелът ми към цялото общество е, моля ви да бъдем внимателни, да бъдем отговорни и да пазим живота и здравето на нашите деца. А какво е било поведението на госпожата, след като казахте, че пазача, охранителя, разговарял с нея? Ми поведението е било не много агресивно, в никакъв случай, но е казала му, че иска да излезе, да я отвори долната порта. Това е. Добре, тук улицата няма ли така изход, която е пред училището? Защо? Как си го обяснявате вие това нещо? Сега, според мен, от това, което гледах, тъй като ние имаме, разбира се, камери в училището, това, което виждам на тях е, че улицата пред училището е без изход. Тоест, всеки, който влезе с колата до тук, трябва да излезе, особено когато е с джип и няма място да обърне, трябва да излезе на заден ход. Тя най-вероятно видя, че с джипа няма да се справи, поне аз така смятам. Видя тук пространство и нямам представа какво всъщност, как точно е мислила, но каквото и да е мислила, със сигурност е ужасно опасно и е много нелепо, в крайна сметка. Каква беше реакцията на ученици, родители след случилото се? Сега учениците, нормално е, те са деца и приемат, слава Богу, по по-различен начин нещата. Тя, излизайки от тук, те вече се събраха, тези, които бяха на училище, и излязоха нормално тук на портата, за да видят как ще отиде надолу. А мен това всъщност ме притесни, защото и затова веднага подадох сигнал на 112. Между впрочем, полицията се отзова изключително бързо. В рамките на може би 3-4 минути бяха тук и си свършиха отлично работата. Така че това е, което мога да ви кажа. Но в никакъв случай не можем да говорим за някаква висока скорост в това пространство тук. Не. Висока скорост не. Нали, висока скорост не, но това е джип, кола. Двора на училището в никакъв случай, който и двор на училището да е, не е място, където трябва да се движат коли. И да се правят такива маневри. Разбира се. Това не е улица, не е магистрала, за да влизаме от едно място, да излизаме от друго, така когато си пожелаем. Друг път предполагам, такива фрапантни случаи на маневриране в училищния двор не е имало. Със сигурност не е имало. Аз така разпитах хората, които отдавна са тук. Няма такъв случай. То е съвсем логично да няма, защото стълбите, тук има стълби, които са високички. Около 17 см. Не е имало и се надявам от тук нататък никога повече да няма такъв случай. Добре, искрено ви го пожелаваме. Благодаря ми за това участие. Иначе от Пернишката полиция съобщиха за БНТ, че въпросната жена, след като е била задържана, нейните проби за алкохол и наркотици са били отрицателни и в последствие тя е била пусната, образувана обаче досъдебно производство по случая. Благодаря ти, Крис. В крайна сметка важното е, че няма пострадали и надяваме се да се извадят и поуките от този случай, да не се търсят подобни възможности за маневриране в този, а и в други училищни дворове. След малко ще бъдем отново в училище, но и по темата
COVID-19. Това след рекламата. Останете с нас. След дебата по БНТ, на къде ще се наклонят везните? Коментар на социолозите Боряна Димитрова и Първан Симеонов. Готови ли са машините за балотажа в неделя? Заместник-председателят и говорител на ЦИК Русица Матева. Еврокомисарят отговарящ за вътрешния пазар Тиери Бретон. За ваксините, европейската икономика и енергийните ресурси. Задава ли се грипна вълна и кои са уязвимите групи? Жена на хлуш джипа си в училищен двор посред бял ден. Има ли щети и каква е причината за вандалската проява? Здравейте отново, уважаеми зрители. Това са част от нещата, които сме ви подготвили в предаването днес до 9. Сега ще отидем в Пловдив с един сюжет, който вече ви показахме и малко разказахме в социалните мрежи. В парк Лаута в Пловдив вандали потрошиха създадената от местната власт инфраструктура за почивка и забавления. Предполага се, че това е дело на вандали. Но кой би потрошил всичко това и защо? Златин Бладжи включваме сега от там. Добро утро! Добро утро от Пловдив. Намираме се в парк Лаута, една от природните забележителности на града, освен 7-те пета, където хората могат да се разхождат, да почиват, да спортуват. Местната власт е създала места за отдих, които, както виждате зад мен, вече не могат да се ползват, тъй като през нощта вчера някои младежи са дошли и са се забавлявали. Точно как са се забавлявали не е ясно, но три от барбекютата, от 7, които са създадени от местната власт, са разбити и не могат вече да се ползват. Сега при нас е кмета на район Тракия, Костадин Димитров. Здравейте! Добро утро на вашите зрители! Колко пъти се случва това нещо в парк Лаута, след като създадахте този парк с място за забавление? Ами, това е един цикъл, който вече трети път се случва, те да счупат барбекютата и ние да ги направим. За трети път ще бъдат възстановени. Непрестанно е вандалството в района. Било то спирки на градския транспорт, детски съоръжения за игра на малчуганите, фитнеси на открито. Постоянно имаме хулигански прояви. Да видим сега какво са успели да направят младежите, които са разбили барбекютата. Виждате, това са едни здрави бетонни пейки и конструкции, които не могат с лека ръка да се съборят. Това нещо обаче ще бъде ли възстановено според вас? Ако гледаме от добрата страна на нещата, вчера много хора се обадиха да дадат своя глас за това какво се случило до тук в парковата. По-важното е, че много от тях предложиха своята помощ. Появиха се фирми, които още днес, още вчера закупиха трите съоръжения, трите барбекюта, чисто нови, и днес ще започне тяхният монтаж. Появиха се фирми, които предлагат камери за видеонаблюдение, които ще бъдат монтирани безплатно. Появиха се фирми, които предлагат различни решения на проблема. Това, което е важно да кажем, е, че служителите на пето районно управление на територията на район Тракия следят заснемането на видеокамерите, които в парк са над 20-25 съоръжения за наблюдение в целия парк. И аз се радвам, че има такъв отклик на обществото. Наистина в развитите страни гражданското общество е силно развито и показва това, че ние имаме отношение към тази вандалска проява и то много положително. Да, да напомним, че в парка е създадена система за видеонаблюдение, която е ситуирана по алеите. Само на 50 метра от тук има камери, които са заснели част от групата, но тъй като те са минали по друг маршрут, явно се избират маршрутите и не са засечени все още от полицията. Надявате ли се да бъдат
хванат, така да се каже. Аз съм сигурен, че органите на реда ще свършат своята работа. Още днес казвам много положително това, че имаме много силно гражданско общество именно в парковата. Сигнала го получих вчера много рано сутринта. Между 3 и 4 са бушували тук момчетата. Надявам се наистина и те да получат съответните забележки или наказания, а пък ние да продължим да се радваме на съоръжението, което са изградени именно в парка. Значи обещавате, че фирмите и гражданите, които са решили да помогнат за възстановяването, още днес или утре ще започнат да преустройват зоната. Тракийци знаят, че ще го направим по-хубаво това, което беше. По-хубаво това, което беше. Да, надяваме се и ние тези прояви да намалеят в града, спирки и други места, където, които са обществени, изградени с нашите пари, постоянно се рушат, но така е, докато младите хора не решат да помислят за нещо друго, освен за своята енергия, така ще е. Това е за сега от Пловдив. Чакаме да възстановят барбекютата, които не могат да се ползват в този момент. Благодаря ти, Златин. Имаме обещанието, че мястото ще стане дори по-хубаво от преди. Въпросът обаче е това място да бъде и запазено и след ремонта и да не ставаме светели повече на това. За отговорността и безотговорността е разговора и ще бъде с продължение. Но така или иначе, може би говорим наистина за млади хора и за възпитанието, което те получават, а пък то се получава и в образованието. И някакси много плавно ще преминем към следващия разговор. За образование ще говорим и то в продължаващата пандемия. Какво се случва? Тук вече е доктор Юлиян Петров, председател на синдикат Образование към КТ Подкрепа. Здравейте! Добро утро! Голяма драма се оказаха тези тестове в училище, въпреки че вече малките деца имат възможност да са присъствено. Какво се случва с реакцията на родителите? Повече ли са вече онези, които са съгласни да тестват децата си, само и само те да учат присъствено? Това, което и ние очаквахме, те са много повече, но въпреки това има немалко, казвам, около 20%, които все още са изолирани от образователната система. Всъщност те получават така нареченото асинхронно обучение, което всъщност нямаше да бъде в такъв висок процент, ако тия тестове се правиха в къщи. Да ни говорим, че немалко драми се случват. На мен ми звънят родители, където тяхното дете по някакви причини не може да даде този секрет и 4-5 майки чакат там, това дете се стресира и стана някаква много така неприятна картина, която министър Кацаров така инициира в образователната система и нанеси и продължава да нанася доста сериозни вреди. Тоест, вие продължавате да настоявате тестване да има, но то да е вкъщи от родителите. Аз по-скоро бих искал да се направя един експертен анализ, защото резултатите от тия тестови са много нищожни. Те са под математическата нула и защо трябва да продължаваме по този начин. Но ако има тестови, все пак да бъдат вкъщи. И въпросът е кой плаща за тия тестови, защото да, за начален етап, така с през големи лабиринти, те стигнаха до училище и се осигуряват, но за прогимназиален и гимназиален етап, тук следва друга драма, която е така много интересна, не че е неочаквана, но бихме могли да избегнем, да ни говорим, че тестовите за учителите някак ги забравихме за тия, които трябва да се тестват и нямаше никакъв проблем в тая поръчка да се добавят и учителите, все едно, че в момента нямаме учители и нямаме други субекти в образователната система и те ги оставиха на директорите да купуват, да търсят най-различни видове и стана някаква голяма анархия, но тази анархия е нищо на фона на голямата образователна криза, в която вече влизаме. Нека да разгледаме различните неща, които казахте, защото те са важни. Първо, според вас, вече трябва да се спре с тестването, защото то доказва, че децата нямат проблем с COVID-19 и са много малко положителните проби. Така ли? Разбира се, от тук можем да започнем и да се приложи така наречения диференциран подход. Там, където има ученик, паралелка, учител, служещ, там да се подходи по този начин, а другите да си учат, защото, пак казвам, ще бъдат непоправими тези вреди, които се нанасят на прогимназия и гимназия. Някак ги забравихме. Да, много е важен начален етап, но вредите са не малко и за другите по-големи ученици. Тогава, може ли да се върви към ваше предложение тестовете, които са осигурени за малките ученици на базата на данните, с които вече разполагаме, тези тестове просто да отидат за по-големите, за да може и те да се върнат в клас? Разбира се, защо да ни отидат и за учителите? Защо отделихме учителите от тая поръчка? Толкова ли можеше да направим нормална обществена поръчка, в която тия тестове да се ползват от всички, защото препоръката и към учителите е да ползват същите
неинвазивни антигенни тестове, които... Каквито и децата да ползват. Същите точно така, ли са? Няма никаква разлика, но трябва да бъдат закупени, ако могат да ги намерят. И така да ни говорим, че това ощетява още училищните бюджети, защото тук са на една цена, но в аптечната мрежа понякога са много по-скъпи, в пъти по-скъпи. И това ощетява бюджета на училищата, на децата, на учителите. Има ли резерви в училищата и в бюджета, говоря, които могат да покрият именно тези разходи? Категорично няма такива резерви. Аз не знам защо тая притча започна да обикаля и медийното, и общественото пространство. Дори да има някакъв 5% от образователните институции, които да имат някакви резерви, все още той ще бъде стопен. И всъщност тази криза, за която казах, е за това, защото след пандемията следва другата финансовата криза. Защото ако там нямаме достатъчно пари за образование, ще бъдат поставени на карта и най-вероятно ще затварят образователни институции, защото няма да могат да си платят парното, източниците, издръжката и не на последно място и заплатите. Господин Петров, някои реагираха последния начин. След като нямат пари да се покрият за тестове, защо се дават онези 100 лева на учителите да действат децата? Не може ли тези 100 лева да бъдат дадени за тестове? Би могло, ако всъщност самите учители и ръководствата го решат това. Но нека да не забравяме, че учителите заедно с родителите в момента са в една така огромна национална кампания. Те са доброволци. Колкото е доброволец родителя, толкова е доброволец и учителя. Да, но учителя получава допълнително 100 лева. Не казвам дали това са много малко, трябва или не трябва. Медицинските работници получават 1000 лева, ако така ще говорим. Тъй, че аз си мисля, че нека да се знае, че това е един процес, който е в името на децата, но той не е достатъчно смислен, защото ни трябваше по този начин да се случва. Много е трудно това да продължи. Надявам се да има по-мъдри решения от следващото правителство, следващия здравен министър, следващия образователен министър, който да го слушат малко повече в следващото съзвездие на правителството. Тъй, че мисля, че в историята всички се обединяваха в името на образованието и в името на децата. В момента виждаме едно огромно разединение. А могат ли, защото има и такива въпроси, включително и когато тук ми гостува образователния министър на родители, те да се самоорганизират и да закупят тестове с лични средства родителите, защото иска децата им да са присъствени? Могат, но не е честно към тях. Нека той, който е поел политическото решение да плати цената. Защото в момента това се случва, но то е много нископосано. Защото и тия пари, които трябваше да влядат в училище, още ги няма. Тия 15 милиона, които гласува правителството, ще отнеме време да отидат. И сега в момента училища пак ползват резерви за тези тестове за учителите. Евентуално биха могли да го правят, ако преценят, което не е честно и за големите ученици. Но защо държавата да ни плати цената, а всъщност само да казва, че е направила всичко възможно да върне учениците? Тя не е направила всичко възможно. Тя направи невъзможното да ги оставя вкъщи. А що се отнася до частните училища, които казаха, пък ние искаме да ги закупим тези тестове със собствени средства, само и само всички да са в клас? Това е един друг индикатор, който показва, че редовното обучение, присъственото обучение е най-доброто от всичко. И след като в частните училища учениците и техните родители заплащат едни такси, които никак не са символични, те държат и всъщност са поставили условия на тези частни училища, че трябва да учат редовно и те са готови на всичко и аз ги поздравявам за това. Но ние в момента говорим за държавното образование, за общинското образование, което държавата е осигурила всичко и то безплатно. И нека в момента да го демонстрира, а не само така да използва някои лозунги, да казва правим всичко възможно. Не, ни правят всичко възможно. Но вие бихте ли подкрепили тази тяхна инициатива на частните образователни институции? Да, разбира се, това е свободна воля, ако самите родители искат, но пак казвам, това не е честно спрямо от тях. Не би трябвало това да се случва. По-скоро се надявам да спре тая заболеваемост, да влязат учениците в къщи, в няколко региона вече това се случва. И оттам насетне да мислим за следващия голям проблем финансирането, защото то е следващата бариера, която е много по-голяма от тази на COVID. Ще поговорим и за това, но само докато сме на тази тема, какво се случва с извънкласните училищни дейности и там говоря за образователните школи, които също бяха стопирани заради четвъртата вълна. Там възможно ли е също да се организира така и с такива тестове, за да може навсякъде всичко да работи?
Това е един формат, който го виждаме в немалко държави, тъй че няма никакъв проблем и това да се случи, защото ние някак забравихме, и аз се учудвам на здравния министър, някак така му обягна това, че българските ученици с повече от 5 кг имат затластяване в тая година, година и половина и много други, бих казал, вече трудно поправими беди, които им се случват на тях. Мисля, че това е по-важно, отколкото да си играем кой ще прави тестовите и кой ще плаща за тях, ама явно за някои хора това е приоритет. Казахте на няколко пъти, че държавата далеч не е направила всичко, за да задържи децата в клас. Смятате ли, че наистина можеше още лятото това да бъде предвидено и да бъде направено предварителна някаква подготовка? Чували сме образователния министър Денков да казва, че нямало смисъл тогава, защото е щяло да има обществено негодование, тогава нивата на заразяване с COVID са били много малки. Как и трябвало да се обясни, че трябва да се тества децата още на 15 септември и прочее? Безспорно това може да се случи още през лятото. Изключвам така политическите негативи, но оттам насетне то всяка една мярка не се приема с 100% одобренията. И че ако беше станала тогава, нямаше да се приеме с това одобрение, но щеше да бъде много по-планирано. Училищните ръководства щяха да знаят какво правят. Парите щяха да бъдат доставени вече и да ги има, не в момента да ги чакат тези за учителите и за горен курс. Тъй че мисля, че беше задължително това да се случи още от лятото. И най-лесният начин можеше да видим как го правят в много от страните, с които си сравняваме, с които сравняваме резултатите от матурите. Те го направиха още лятото и всъщност сега имат един много добър алгоритъм. При нас алгоритъмът е много иновативен и сякаш минава през някакъв много сложен лабиринт, който имам чувство, че ти дори които ни го предоставят, не знаят къде е изхода. Увеличи ли се и броя на желаещите учители да се вакцинират в последния месец? Това е една от положителните новини за мен. По наши изчисления, от много градове, мисля, че някъде към 46-7% вече е процента на вакцинираните учители. И заедно с тези, които им признаха антителата, което според мен беше нещо, което го искахме така отдавна. В училище картината е много по-позитивна и много от колегите са близки до така наречения зелен сертификат. Равно се, че това стана доброволно, като в много други сфери, но мисля, че училището по този начин доказва, че е най-безопасната среда и всъщност показахме на българското общество, че това е пътя да излезем от пандемията. Казвате доброволно, това означава ли, че вече не стои изобщо въпроса за това съсловието на учителите да бъде задължено да се вакцинира? Аз не мога да кажа дали стои или не, защото това зависи от политически решения на евентуално следващото правителство, но мога да кажа, че реакцията със сигурност ще бъде много твърда в тая посока, дори на нас като синдикат. И надявам се по доброволния път да покажем, защото дори учителите да бяха с двойно по-висок процент вакцинация, какво се случва, след като българското общество е някъде от порядъка на 25%, нещо подобно. Не знам точната статистика. Тъй че по доброволния път по-бързо ще стигнем до правилното решение, отколкото с България е така. Доброволността дава много по-големи резултати, отколкото императивността. Последно изречение, тъй като сега започват разговорите за став на кабинет, но и разговорите за следващия бюджет за до година. Ще настоявате ли за повече средства в сектор образование и за какво? Ние вече настояваме. От близо месец сме изпратили на всички партии, които евентуално щяха да влязат. Те вече знаят какво трябва да направят. Всъщност това не е нищо ново. Бюджетът трябва да бъде да търси някъде към 4% и половина от брутния вътрешен продукт, 25% увеличение на единните разходни стандарти, като 10% увеличение на издръжката. Това е нещо, без което не може. Ако това не се случи, ни чака много трудна и зима, и картина за образованието, и надявам се това да стане. Има много други политики, които са започнали. Увеличение на учителските заплати също с поне 15%. Тъй че това, което е започнало, трябва да продължи. И трябва някакси да прескочим партийните пристрастия и политическото мислене и да започнем да мислим държавнически и към образованието, защото това е бъдещето. И това са го доказали много в историята. Започнатото да продължи, но с този министър на образованието ли? Бихте ли го подкрепили в редовен кабинет? Бихме го подкрепили, ако говорим на един и същ език и градим един и същи политики. Мисля, че сме много близо в тая посока. Дори за финансиране сме говорили много пъти. Надявам се да продължим с летящ старт, а не от нулата. Благодаря ви за този разговор. Ще продължим да говорим за здравеопазване, но и с поглед към грипа тази година. Така че останете с нас. Задава ли се грипна вълна и кои са уязвимите групи?
След дебата по БНТ, на къде ще се наклонят везните? Коментар на социолозите Боряна Димитрова и Първан Симеонов. Готови ли са машините за балотажа в неделя? Заместник-председателят и говорител на ЦИК Росица Матева. Еврокомисарят отговарящ за вътрешния пазар Тиери Бретон. За ваксините, европейската икономика и енергийните ресурси. С доцент доктор Любомира Николаева Гломб ще говорим в следващите минути. Както ви казах, продължаваме темата здравеопазване в нашето предаване. Добро утро! Здравейте! Ще говорим основно за грипа, но за да преминем плавно към тази тема, да направим ново обобщение, доцент Гломб. Време ли е малко да се успокоим? Мина ли лошото, що се отнася до разпространението на COVID-19? Лошото не е минало, то си е още тук, но понамаля. Така че, но това в никакъв случай не означава, че трябва да си отпускаме гарда и да... Тоест, мерките трябва да продължим да ги спазваме. Вакцинацията трябва да продължи с съответния темп. Тестването трябва да продължи с съответния темп. Така че това, тези оптимистични резултати, които виждаме, в никакъв случай не трябва да допринасят за отпускане. Може ли тогава да очакваме и в тази четвърта вълна на COVID-19, а и след нея завръщането на грип? Това никой не знае. При грипа, честно казано, постулат е очаква и неочакваното. Както се скрива в предишния сезон и почти не се регистрира, този сезон така очакваме да бъде също относително по-слаб, защото в южното полукълбо беше по-слаб, но какво ще бъде... Никой не знае, това е природа и ни трябва да посрещнем природните заплахи подготвени. Хващам се за думата заплаха, която казахте. И преди с вас сме коментирали с ваши колеги, че едно от притесненията е, пропускайки едната година на грипна епидемия, изобщо на грипния вирус, ако той сега отново се появи в нашата страна и в Европа, би бил даже по-опасен за хората. Защо? Точно така е, защото се оголва по-голяма част от населението, което е с отслабнал имунитет по отношение на грипа, не е могъл да си го бусне, както вече всички знаят, т.е. да го усили с една инфекция. Така че все по-голяма става кохортата на хората податливи на грипна инфекция. И затова тук е момента да кажа, че в България е в ход една от най-успешните вакцинационни програми, тази за превенция на грипа при хора над 65 годишна възраст. И те апелирам, че няма нищо страшно във ваксината срещу грип. Напротив, тя би спестила много осложнения. Но само възрастните ли попадат в тази рискова група? Програмата подкрепя безплатното за самия вакциниран, защото се някой плаща, но за самия вакциниран над 65 години ваксината е безплатна. Тази година са заявени доста повече дози, отколкото миналата, защото миналата, помните, се случи така, че имаше желаещи да се вакцинират, а ваксината беше свършила. Тази година сме по-добре. Колко са поръчените тази година? Не мога да ви кажа. Мисля, че 230 000 дози са насочват към общо практикуващите лекари по програмата за хора над 65 годишна възраст. Иначе по аптеките не мога да кажа точни цифри, но има. Лично аз се вакцинирах и моето семейство. Който иска, може да намери. Защото миналото година, помним, списъци по аптеките изчезнаха буквално за ден-два. Да, и просто нямаше наистина в момента такива. Има. Питам ви за другите рискови групи, а не само за хората над 65 години, защото, доколкото знам, в тази група за хора, които трябва да се вакцинират, са включително и бременните. Само че ако се върнем назад във времето, принципно бременните не бяха обхванати много сериозно от противогрипните ваксини. Дори не се препоръчваха от лекарите тези ваксини. Така е, защото има някъде скъсване на комуникацията между нас, вирусолозите, епидемиолозите, акушер-гинеколозите, нали, в случая с бременните жени. Грипната ваксина отдавна е препоръчителна за бременните жени в останалия свят, защото грипът при бременната жена протича тежко и, знаете, под заплаха са реално два живота, този на плода, който носи и нейният. Нещо подобно е и с COVID-ваксината. По същия начин тя е препоръчителна за бременни жени, защото самата бременност отежнява протичането на даденото инфекциозно заболяване. Дали грип, дали COVID. Но това
бременните жени са показани за вакцинация. Но сега казвате и COVID, и грипната ваксина, и веднага реакциите са, не е ли твърде много това за една бременна жена да си сложи и за COVID ваксина, и за грипа ваксина в момент, в който е деликатно състоянието? Да, обаче заболяването от грип, заболяването от COVID-19 е много по-голяма опасност. И затова избира се по-малкият риск. Вече ваксините и COVID, и грипната. Грипната ваксина е от 40-та година, 1940. Тя е на над 80 години. Като принцип, технологиите естествено се усъвършенстват. Но достатъчно са събрани данни, че това са безопасни ваксини. И по-добре да се заложи на безопасното, отколкото на един риск с неизвестен изход. От болестта може да премине леко и грипа може да премине леко, но може да премине и много тежко. Грипа по принцип, аз съм голям противник на това да се омаловажава. Видяхме го покрай COVID. COVID е като грипче. Грипчето не е грипче, това е грип. И това е сериозно заболяване със съответните рискове, включително и за живота. Има ли често смърт от грипно заболяване и всъщност какви са рисковете от грипа? Има, да, не е леталитета толкова висок, както е при COVID, но има и всяка година през грипните сезони в България ние сме имали хора, които са починали от грип и осложненията от грипа, включително и деца. Доцент Голом, можете ли да направите едно сравнение с нивото на вакцинация срещу грип преди COVID-19 в нашата страна? Вакцинирахме ли се? Нямам тези данни, защото това е по-скоро епидемиологичен въпрос. Като наблюдение ви питам. Като наблюдение към тези общо препоръчителните вакцини, имам чувство, че интересът е относително по-слаб, но съм оптимистично настроена, защото когато 19-20 година беше грипния сезон, 20-21 очаквания грипен сезон, ваксините практически се изчерпаха. Не се случи да се залежат, никой да не ги желае. Ваксините за грип имам предвид. Така че, може би, лека по лека узряваме за тази медицина на 21 век, която трябва да бъде по-скоро насочена към профилактиката, превенцията на ваксинопредотвратимите заболявания, отколкото на тяхното лечение. Питам ви, защото някакси, ако направим едно сравнение преди COVID-19, говоря, когато населението се вакцинираше, по мои спомени, около 3% за грип, ние как очаквахме изведнъж в COVID-19, изведнъж 70% да са сигурни в ваксините и да искат да се вакцинират. Искам да кажа, че ваксинационната кампания, убеждаването за вакциниране, годините назад дори отсъстваше в обществения дневен ред. Има някакви такива нагласи сред немалка част от населението, но аз съм така някак си винаги гледам на оптимистичната страна. Знаете, че има и задължителни ваксини. Там проблем голям нямаме. И се радвам, че се проявява тази мъдрост. И се надявам тази мъдрост да се пренесе и към ваксините, които са пожелани, нали, препоръчителни, но пожелани, каквито са ротавирусната ваксина, ваксината срещу човешкия папиломен вирус, грипната ваксина, нали, както сега говорим. Въпреки, че направите уточнението, че вече на други места се има малко случаи на грип, има ли достатъчно данни за това как COVID-19 и грип с неговите щамове си взаимодействат? Ако един човек му се случи, че едновременно заболее и от двете неща или в много кратък период от време? По различни причини, които тепърва науката ще се произнася за тях, смесената инфекция COVID-грип не е често срещана. Описани са. Има вече такива случаи, но не е често срещана. Дали това се дължи на особености на самите вируси, дали на явлението вирусна интерференция или на особености на самият пациент, тепърва ще се каже. Но това, което е направи Световната здравна организация, е да препоръча за този сезон особено да се тества с комбиниран PCR тест, който да открива едновременно и грип, и COVID-19, за да не се пропуска грипът. Защото се предполага, че грип може да е имало малко повече миналата година, но поради това, че цялото внимание на диагностиката беше насочено към COVID, да е пропуснато. Но пък заболеваемостта показваше, че действително е слаб сезона.
Но както го казахме в началото, тъй като се очаква, че са се оголило голяма част от населението да е чувствително към грипните вируси, затова препоръчваме вакцинацията, може би този сезон няма да е толкова слаб, колкото би ни се искало. А какво казвате? Всъщност сега трябва да се направят тези комбинирани тестове за COVID и за грип. Сега е момента за такива тестове. Има ли такива в България? Има, да, има, разбира се. Поне в Националния център по заразни и паразитни болести. А ползват ли се? Какво трябва? Поемат ли се от държавата? Защото знаем, че с направление можеш PCR да си направиш за COVID. Това, но... нали, разбирате, аз съм вирусолог от центъра. Разбирам, понеже сега хората така, ще ни питат къде да си направим такива тестове комбинирани. За това и аз задавам въпрос. Най-добре е всеки тест да го назначава съответният лекуващ лекар. Това самолечение, това самоназначаване на изследвания, виждате до какви бездни на недоверие възник. Някой отива, защото той решил да се изследва дали антитела, дали антиген, дали чрез PCR. Ходи една, друга лаборатория, един резултат, друг резултат се получава. Нека лекарят да се върне доверието към лекарят и лекарят да прецени този човек за какво трябва да бъде изследван. Това в крайна сметка е изпестяване на пари на пациент. За комбинираните тестове казахте, но сме и говорили и преди за това, че трябва и се работи в посока за комбинирана ваксина COVID-19 и грип. Има ли такава? Работи се, да, така е. Няколко фирми дори така имат предклинични изпитания, все още не е стигнала до клинични изпитания. Няма така, да има тази година със сигурност. Тази година няма да има със сигурност, но използвам да кажа, от повече от 80 години е позната грипната ваксина. Нека с доверие да се обърнем и да се вакцинираме. Единственото, което се иска, е да има около 2 седмици отстояние между едната и другата ваксина. Това щеше да е другият ми въпрос. Слагаме първо за COVID-19, ако сме го решили. Колко време да изчакаме за грипна? 2 седмици. 2 седмици, като има страни, които 2 седмици е абсолютно безопасният вариант, за да може, ако се наблюдава някаква нежелана реакция, да се отнесе към едната или другата ваксина. Има страни, в които е този период е съкратен на една седмица, а има страни от Европейския съюз, които вакцинират в един и същи ден COVID и грип. Просто на различна страна. А що се отнася до преболедуване? Колко време след преболедуване на COVID-19 да си сложат хората противогрипна или обратното? Ако са прекарали грип, след колко време да си сложат? Те в момента в България грип няма. Така че този въпрос, ако са прекарали грип, не стои, защото никой не е прекарал все още в България грип. И затова сега е момента. Ако са прекарали грип, това ще стане някъде през... Обикновено грипът идва началото на януари в България, когато хората, работещи в чужбина, се върнат за коледните празници и донесат грипа, който е започнал циркулация в Западна Европа. Но обратният сценарий с COVID, прекарали COVID, за колко време да се вакцинират? След пълно възстановяване на здравното им състояние, това е около 2 седмици, 3 след преболедуването. Добре, благодаря ви много за този разговор, за това обобщение. За сега можем да кажем и по аптечната мрежа има достатъчно противогрипни ваксини за онези, които са решили да си сложат и такава ваксина. А и нека да кажем, че и личните лекари са онези, които пък трябва да се включат в безплатната вакцинация. 230 000 са безплатните ваксини по тази програма на Министерството на здравеопазването. Може би трябва да има обратна комуникация лекар-пациент, т.е. и пациентите са активни да питат, но пък и лекарите да прозвонят на своите пациенти в рисковите групи, за да бъдат вакцинирани, нали? Така, аз познавам много лични лекари, които правят точно това. Те активно проследяват своите пациенти, извикват ги. Следят ги, буквално минават и визитации, така че те са на своя пост и носят кръста си. Благодаря ви много за този разговор. Новините в 8 с Румен Йовчев следват. Добро утро, уважаеми зрители, но не за от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Ще анализираме политическата ситуация в страната ни няколко дни преди балотажа в неделя, балотажа за президентските избори. Вчера, знаете, беше и дебата, който БНТ излучи между Румен Радев и Анастас Герджиков. Ще го коментираме след няколко минутки с социолозите Боряна Димитрова и Първан Симеонов, които вече са в нашето студио. Им казвам добро утро. Но преди започнем нашия разговор заедно, ще припомним и на зрителите това, което чухме
вчера. Трябва да бъде създадено правителство чрез диалог и обединение. Такава позиция изразиха и двамата, и Анастас Герджиков, и Румен Радев след първия и единствен дебат между тях по БНТ. Той продължи 84 минути с водеща Делина Радева. Двамата представиха своите позиции по предстоящите преговори за кабинет, начините за излизане от здравната, политическата и икономическата криза, отношенията с Република Северна Македония и Русия. Още акценти вижте в обобщението на Александър Марков. Може да намерите и още информация на нашия сайт bntnews.bg. Там и е целият дебат. Час и 24 минути, в които Румен Радев и Анастас Герджиков бяха единни по два въпроса. Първия, че трябва да бъде съставен стабилен кабинет. Още от първите консултации, при първият ни успех, редовно повтарям и подканвам партиите да намерят пътя на диалога, на разбирателството, на консенсуса, така че ние трябва да имаме редовно правителство. Този път партиите на промяната имат политическата инициатива. И подходът, който виждаме в момента, е много обнадеждаващ. Моята главна цел, най-спешното за България, да има редовно правителство и работещ парламент. Алгоритъма, който посочиха всички партии до момента за това да се състави редовно правителство, е същия, който предложих аз преди месец и на който тогава някои хора се присмиваха. Става дума за това, че можем да се обединим около общите неща и за момент да оставим на страна различията. Румен Радев отрече да стои зад формацията Продължаваме промяната на Кирил Петков и Асен Василев. Аз не се занимавам с политическо инженерство, нито с партийно строителство. Аз поканих Кирил Петков и Асен Василев да участват в служебния кабинет. Мога да гарантирам, че те бяха много добри министри. Ако аз реша да създавам партия, аз ще застана отпред. Винаги съм водил с личен пример. Радев отрече изборния му резултат да зависи от гласовете на ДПС, а Герджиков не се припозна в думите на ДПС, че ще подкрепят за втори тур кандидат за президент Обединител на нацията. Въпросът ми е дали се припознахте в този профил на подкрепен от ДПС? Тази дума не произлиза от мен, тя произлиза от Конституцията, където е казано, че президентът е олицетворение на единството на нацията. Благодаря на всички свободомислещи хора от ДПС. Познавам се с много от тях. И въпреки указанията, които бяха дадени от върхушката на ДПС, много от тях гласуваха за мен. Благодаря. Анастас Герджиков призова Румен Радев, ако има проект за промени в Конституцията, да го оповести публично. Самия Радев призна, че такъв проект има. Президентът има такива правомощия. Ако е необходимо, той може да внесе такъв проект. По-плашещото за мен е, че господин Радев на няколко пъти спомена, че има готов проект, а не желая да го покаже преди изборите, сякаш това ще повлияе на изборния резултат. Моят проект е, той не е мой, той е на голям екип от хора, които работят по него. Част от академичната общност от Софийския университет също участва. Неправителствени организации, граждани, експерти, от хора, представители на институциите. И мога да ви успокоя, че този проект няма плашещи постановки за демокрацията. Напротив, този проект започва от гражданските права. Според Герджиков, механизми за контрол върху прокуратурата могат да бъдат въведени чрез законови изменения. Според Радев, чрез изменения на основния закон. Системен ли е проблемът с прокуратурата или е личностен и е свързан с името на Иван Гешев? И системен, и личностен. Не случайно по време на протестите хората искаха оставката на главния прокурор Иван Гешев. Тук става дума за персонализиране на проблема. Съдиите са най-важни. Подбора, атестацията, стимулирането на съдиите, това са неща, които трябва да се изпипат много добре. И работата не е да хукнем да променяме Конституцията. Не е добре да променяме основния закон през 5 минути. За пандемията, според Румен Радев, мерките на служебното правителство вече дават ефект, а според Анастас Герджиков са загубени ценни 6 месеца за овладяване на здравната криза. Според Герджиков, въвеждането на зеления сертификат е било принуда. Радев смята, че алтернативата е била пълен локдаун. Мога да ви кажа, че от днес данните, обявени от агенция Reuters, показват, че България на първите места в Европа по спад на броя на заразените. Това, което е проблем, наистина, това е изоставането с вакцинацията и това, което казват всички вече специалисти, това, което статистиките дават е, че броят на починалите от COVID е право пропорционален на невакцинирани. Аз не съм съгласен с тази розова картина. Първо,
Достатъчно да видим броя на починалите и най-вече колко са затруднени болниците, за да се убедим, че не сме излезли от кризата и че тази криза е много тежка и че тя можеше да е много по-лека, ако бяха взети мерки на време. Не искам да ги изброявам, правил съм много, много пъти това. Като се почна от това, че заговорихме щадящите тестове за децата последните дни, вместо през лятото, не подготвихме болниците, отказахме се от тогавашния модел на финансиране на допълнително стимулиране на лекарите на първа линия. Сега уж е по-справедливо, всъщност не получават парите, които заслужават. За икономическата криза Радев обяви, че инфлацията и кризата са глобален процес, а Герджиков, че служебният кабинет отново е закъснял с мерките. Това, което трябва да правим, между другото аз чух, че ви имате някакъв спасителен план с много мерки, но така и не го чух. Не го намерих този ваш план. Това, което направи правителството, е най-голямата компенсация в Европа. 110 лева, а за малките още 30-140 лева. През септември, когато се актуализираше бюджета, можеше да осигурим средствата за компенсацията на бизнеса, които след малко ще опиша. А освен това, ако не бяхме забавили плана за възстановяване и устойчивост, можеше и оттам да получим средствата, които са ни нужни. Освен това, ако бяхме поискали по-рано нотификация, можеше да си позволим да даваме държавни помощи на фирмите. Нито едно от тези три неща не беше направено. За отношенията с Република Северна Македония и двамата бяха на мнение, че югозападната ни съседка не е готова да започне преговори с Европейския съюз. Трябва да настояваме на спазването на договора, още повече, че има пълен консенсус по тази тема. Има консенсус сред политическите сили, има консенсус сред обществото, има рамкова позиция на Народното събрание по тази тема. Всички сме единодушни и аз съм част от това единодушие. Аз съм част от тази обща позиция. Искам да се обърна към българските граждани и да ви гарантирам, че България не може да каже да. Преди да се прекрати нарушаването на човешките права на българите в Северна Македония, преди да се изпълнят копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз, преди да се спре системната дебългаризация в продължение на десетилетия, да се унищожава българското културно-историческо наследство и да се фалшифицира, да се изкорени езикът на омразата. За Русия, според Радев, България трябва да води прагматична външна политика. Герджиков смята същото. Крим, според Радев, обаче към момента е руски и трябва да бъде възстановен диалог Европейски съюз-Русия. За Герджиков Крим е украински и санкциите към Москва трябва да бъдат поддържани. За санкциите по закона Магницки. Случая Магницки, Панама Пейпер, всички поредни сигнали дошли ли от Европейския съюз или от щатите или въобще отвън, са позор за нас. И аз тук приветствам решението на американската страна за прилагането на закона Магницки. Това беше решителен акт в подкрепа на българската демокрация. Двамата си размениха и остри нападки на финала. Според Радев, Герджиков е кандидат на, цитирам, коалицията Магницки. Герджиков му отговори, че ГЕРБ и Бойко Борисов са допускали грешки, но са направили и добри неща, докато Радев е допускал само грешки. Според Герджиков, Радев му приписва само чужди грехове и се опитва да го пришие към Борисов. Така обобщихме вчерашният дебат, основните акценти в 8 минути. Целият дебат, отново казвам, може да видите на нашия сайт. Ще го анализираме и сега с Боряна Димитрова и Първан Симеонов. Здравейте отново. Здравейте. Какво видяхме вчера? Опити да не се сгреши или смели политически послания, тези? Ами най-напред да кажа поздравление за БНТ, че успя да организира единственият дебат. И смятам, че този дебат, ще влезем в така анализа и подробностите, така както ги виждаме, но във всички случаи беше много важен. Много важен за хората, които искат да гласуват информирано, да видят позициите на основните кандидати. Ако трябва да си позволя една допълнение, щеше да е още по-добре, ако можехме да видим три дебата по трите основни блока в вчерашния дебат, защото позициите бяха произнесени, бяха изнесени пред публиката, но много от тях можеха да бъдат и доразвити, което се видя и в дебата. Това е нещо важно. Колкото по-не правим дебати, толкова повече се губи потребността, желанието на хората да влизат в детайли, а да гласуват на базата на клишета. Така, да, че този... половина се опитахме да обхванем всички важни теми, но може би наистина по теми, ако бяха различни дебатите, повече ще бяха да развият. Колкото повече има дебати, толкова повече се съживява и това чувство, вкуса на публиката,
припомняме големите дебати в началото на демокрацията, това е важно. Когато говорим за слаба избирателна активност, когато говорим за липса на граждански интерес от политиката, трябва да знаем, че те се събуждат и с такива форми. Сега, на вашия въпрос, какво видяхме? Дали видяхме стремеж да не се сгреши или да се изразят позиции? Вижте, в един такъв дебат има по-малко и от двете. Какво имам предвид? Всеки един от кандидатите, по-моему, остана в територията, в която се чувства най-сигурен. В територията, в която досега е показал своя характер, своите така линии, по които ще развива и по които ще върви. Ако бъде избран за президент, начина по който прави кампанията си, но видяхме и неща, по които има много ясни разграничения. Сега, за да в това първо, тази първа оценка на цялостния дебат, няма да вляза в всички разграничения. Някои от тях бяха показани и сега в момента, в който видяхме различията, но бих казала така. Имаме една, не знам дали е волна или неволна, за мен е една противопоставяне между част от декларираните, афишираните желания на Румен Радев и това, което де-факто поднася като визия. Ще дам два примера. Той казва, че в основа в проекта му за промяна на Конституцията са гражданските права. Каза го и току-що. Много важно гражданско право е правото на хората да бъдат информирани преди всичко друго. В този смисъл не смятам, че е добре този проект за Конституция да не бъде изнесен, при положение, че го има от една година, самия той каза още от миналата есен, да не бъде изнесен публично. Чака мандатоносител, разбирам, парламент и тогава каза. Никъде не е казано, че проекта за конституция на президента, който е избран от пряко от народа, не може да бъде опубличностен. Това ми се струва важно, защото когато казваш, че първото право е гражданските, увеличаване на гражданските права, трябва то да бъде скрепено и с това, че хората имат право да знаят каква ще е посоката в следващите 5 години. Това, което виждам пък така като изнасяне по-активно напред в позицията на Огнян Герчиков, това бяха всичките тези, които са свързани с бъдещо управление. Оценка на досегашното и бъдещето, надали президента ще може толкова активно да се вмесва да упражнява влияние върху управлението, ако няма служебни правителства, но все пак той изнесе една доста сериозен обсек от теми, от проблеми, които са присъщи на изпълнителната власт, не на президентската, но пък и показа тази широта от теми. Така че ние успяхме да видим тук изблъсък на позиции, пак казвам, въпреки че всеки остана в територията, в която се чувства най-сигурен. Поздравление от мен за Българската национална телевизия, най-вече защото това не стана някакъв помпозен дебат с начални експозета и после с пинг-понг. А направо започна с въпросите. Вие започнахте с въпроси, кажете по това, кажете по това, кажете по това и стана наистина размяна на позиции. Сега, както вие правилно отбелязахте, в такъв дебат понякога е по-важно да не сбъркаш. Почти нямаше грешки. Имаше една, според мен. И тя е, че Герчиков се опита да представи Радев като руски човек, който се сражава някакси с Турция. Да направиш такова нещо означава само да направиш реклама на съперника си. Защото и проруските сантименти в българското общество са сериозни и подозрението, че Турция по някакъв начин участва в изборния процес в България, напоследък са сериозни. Това е грешка по една причина. Ахилесовата пета на Радев не е, че е руски човек в очите на българите. Не говорим от гледна точка общественото мнение. Ахилесовата му пета е, че напоследък е по-скоро американски човек. Тоест, че участва в проекта Триморие, в синхрона с интересите на Съединените щати и така нататък. Аз не казвам кое е вярно и кое не е вярно. Казвам, че Радев вчера получи идеална топка от Герджиков да се качи на вълната на проруските сантименти в българското общество, които са господстващи по исторически причини. Така че резултатът тук от този дебат в размяната на грешки е по-скоро негативен за Герджиков. Иначе позитивното за Герджиков е, че той излезе като равен с равен. Той показва, че може да е президент на България.
и вероятно ще смята, че резултатът от този дебат е равен. Само, че равен резултат не го устройва. При положение, че предния матч Радев води с 5 на 2, в този матч завършва 1 на 1. Сумарният резултат от двата двубоя в този турнир прилича на 6 на 3 за момент. Балотажът няма да е лесен за Радев, но все пак и след този дебат той по-скоро влиза като фаворит. Иначе хубав съдържателен дебат. Аз лично наистина видях разграничителни линии. В същото време видях разграничителните линии в различните теми, Република Северна Македония, здравеопазване, икономика, кабинет. Къде бяха основните разлики? Република Северна Македония, Герджиков каза правилните слогани. Радев ги повтори. Радев просто според мен казах, Европа не разбира много това с историята. Трябва да го разкажем на европейски език през човешки права. Защото двамата не си противоречат тук. И аз чисто граждански съм радостен, че потвърдиха твърдата позиция спрямо Република Северна Македония, която според мен е продуктивна позиция. По здравната криза ключовият въпрос на Радев беше какво предлагате вие към Герджиков. Тук, честно казано, никой български политик няма ясен отговор, защото никой политик не иска да каже, ми трябваше да затворим напълно. И честно казано, ако питате българите дали трябваше да затворим напълно, те също ще ви кажат по-скоро не. Тоест тук Радев каза сертификата работи. Аз не съм сигурен, че точно сертификата работи. Работят хиляда други неща и сертификата, но вируса наистина тръгна надолу. От 3 седмици вируса върви надолу. От съвсем скоро и активните случаи са надолу, а от дни смъртността мисля, че е надолу. Сега да не се отпускаме, за да продължим добрата тенденция. През април миналата година имаше близо 9000 в болница и мисля над 800 в интензивни отделения. Да не бъркам, сега числата са много по-добри. Да, вълната беше по-продължителна и да, в България има общ много неприятен здравен фон, ниска културна превенция, ужасно здравеопазване, така че България няма как да е на челни места по смъртност, от което и да е заболяване. Но и другото нещо, което постоянно си прехвърляха дори като реплики, вълната беше темата Русия. Да, тук има разграничение, аз затова казвам, че тук Радев... Защо и в социалните мрежи толкова репликата на кого е Крим? Естествено, че е на Русия, влизика такъв дебат. Всеки опонент в такъв момент знае, на нас ни трябват гласовете на десните. И казва, сега ще изкарам опонент руски човек. Само, че тук Герджиков има един мал шанс и то, че гласовете на десните май вече са предварително разпределените. Половината така наречени десни гласове, без друго отидоха за продължаване промяната. Един акцент само все пак. Да, ние е много важно да гледаме и няма как да не гледаме предизборния дебат в светлината на изборите. Но ние трябва да гледаме на предизборния дебат на заявка, на визии, на позиции за не за миналите 4 години, а за следващите 4 години. И много от тези въпроси ще стоят на масата на преговорите. Говориме в Европейския съюз, говориме с съседите ни, с партньори. Така че ролята на президента, освен да се грижи за обществените настроения и откъде ще вземе гласове, е много важно да бъде и лидер, да показва, да показва визия, да показва политика, която ще следва. В този смисъл оценката не е оценка на Русия или не. И двамата кандидат-президенти казаха, че Русия е сериозен, голям партньор, страна с която България не може да се съобразява, но спазването на принципите на международното право вече е много съществен въпрос, който разделя. Не е въпрос, аз не бих се съгласила, че тук е за или против Русия, тук е въпроса за принципите на международното право. Второто нещо, с което искам да кажа, че аз не го видях в дебата, но Анастас Герджиков да представи, да се опитал да представи Румен Радев като как беше проруски, антитурски. Мисля, че от другаде дойде тази, във вчерашния ден, вклиняването на тази линия турска, антитурска, тя дойде от пресконференцията на вътрешния министър. Точно, дебата се случваше по време на един протест да, пред турското посолство, за което също ми се иска да поговорим. Да не приписваме неща, които не са се случили. Напротив, беше направено едно много активно. Аз бих казала, че в тази сфера позициите на външно министерство са напълно разбираеми, да говори с посланника на Република Турция. Общо взето е неразбираема тази, бих казала, доста вместваща се и упражняваща сериозно внушение позиция на вътрешния министър. Видяхме, че то се изпълни целта. Видяхме, че имаше хора доста активни пред телевизията. Този тип нагнетяване на напрежение не мисля, че е позитивно, когато става дума наистина за избор на президента и за човек, който в
крайна сметка има много сериозни правомощия в външната политика. Но и това е част от пейзажа преди балотажа. Така. Сега пресконференцията на Бойко Рашков, викането на министъра на външните работи тук, така, в нашото външно министерство, късно вечерта. Късно вечерта е реципрочната мярка, така, извикане нашия посланник Ангел Чолаков също в външното министерство на Турция. Как изглежда всичко това наистина два дни преди балотажа? Толкова ли е важно сега Турция да спре, ако е започнала някаква кампания? Истината е, че много често се прави това изкушение да се вдига такава вълна. И смятам, че но не е ли оправдано да има такава вълна? Ще кажа някой, ние видяхме как се гласуваше в Турция. Да, ние видяхме как се гласуваше в Турция и аз смятам, че тук има две неща. Първо, ние имаме брой секции в Турция, които са отворени от предишния парламент. Да, мисля, че беше напълно резонно. Българската държава, доколкото на мен ми е известно, изпраща свои наблюдатели в доста отдалечени краища на света. Ще отидат, между другото, така че в Турция, е нормално да имаше свои наблюдатели и да бъдат сигнализирани. Това, което аз казвам, е, че не е оправдано изкуственото нагнетяване. Във всички случаи, в които имаме нарушения, където и да е, в Република Турция, в България и другаде, трябва да има съответната реакция, но трябва да можем да разграничим едно изкуствено нагнетяване и напрежение, защото пък вчера професор Герчиков каза нещо, което всички нас не изненада. Мисля, че даже и Румен Радев, че е била влязла в МВР и в университета, което не е от най... Да, проверка в университета. Така че господин има Симеонов, елементи, които се така сгъстяват, нека да кажем, два дни преди изборите, които, по-моему, е ненужно това сгъстяване. Да, трябва да се внимава. Защото има една тънка разлика между противопоставянето срещу политическата партия ДПС и противопоставянето срещу една етническа общност в България. Съвсем трето пък е това, което засяга между държавните аспекти. Така че внимателно трябва да се действа тук. Такива внезапни, в кавички, протести не са понякога нищо друго, освен игра с огъня. Но че в Турция имаше масирано гласуване, факт, аз тук не бих се сърдил на турците или на Турция, естествено. Бих се сървил на фрапиращата политическа наивност, която, между другото, се обръща срещу себе си. Отварянето на намаляването на ограничението на броя секции беше свързано с една лозунгова радост от това, че българите в чужбина ще гласуват. Оказа се, че ДПС има механизмите да мобилизира близо 80 000 гласа в Турция. Което е ясно. Въпросът е дали ДПС ги активизира само или и турската държава, не мога да твърдя такива неща, но факт е, че за пореден път този тип гласуване се превръща в основна тема, а можеше да не е така. Разбира се, и двете страни вероятно ще я използват. Вчера и двете страни се опитаха да хвърлят мост към редовия избирател на ДПС. А вчера и двете страни се опитаха да се дистанцират от подкрепата от елита на ДПС. Бяха любопитни тези маневри за гледане. Струва ми се, че тази тема до някъде наистина се преекспонира сега. Аз не мисля, че чак пък такава мобилизация може да настъпи за президентския вод, нали, от Република Турция, но не знам, не сме го гледали, ще го видим. И не на последно място, когато говорим за всичко това, трябва да видим твърдите. Те всъщност в момента и двамата калкулират твърдите. Единия калкулира твърдия ГЕРБ и твърдото ДПС, или предполагаемо твърдия ГЕРБ и твърдото ДПС, а другия калкулира твърдото БСП, но там знаете, че има напрежение. И иначе огромната подкрепа, която има отвъд всякакви твърди ядра, която обаче трябва да бъде мобилизирана на втория тур. Тоест и двамата играят правилно играта в момента. Пак ви казвам, просто единия води с много. И равенството от вчерашния дебат, ако прием за равенство, обслужва пак единия. Трябва в кампания сме и трябва да говорим много деликатно. Да, простете, да правим тази оговорка. Разбира се, не истината, можем да истината не е по средата, истината е истина, но някак си хубаво е да отчетем доброто и пред двамата, защото не бива дори с малко да влияем на избирателя. И без друго, избирателя не е оставен, за съжаление, на собствената си съвест и сърце, дори в изборния ден, с всичките тия течове на данни. Поне да не приказваме толкова много, да и оставим хората да сами да решават. Последно изречение. Наистина ли видяхме всичко обаче в тази кампания? Утре ще имаме един спокоен ден за размисъл или някой сега ще изкара някакви скрити оръжия? Говорим тук дали и политическите партии активно ще се включат в финалната права за един или за другия кандидат.
Честно казано, аз лично очаквам един по-спокоен ден за размисъл. Ако някои оръжия, така кажем, бъдат доразвити, това е заложените пушки в предишните дни. Ще им продължи вероятно тази размяна на мнение по про-турската линия, защото вижте колкото е мобилизацията на ДПС, толкова повече може да се вдигне антимобилизация на хората, които, затова казвам, че този тип индуцирани събития, те целят едно. Те целят да вдигнат антимобилизацията. Те са като скачени съдове, което не е особено, ако говориме, пак ще кажа, и двамата кандидати казаха за олицетворение единството на нацията, и двамата казаха, че ще гледат в бъдещето, ще гледат напред. Използването на такива приеми, от които по-скоро говорят за една така балканизация, не е най-доброто писта, към която могат да вървят. Нека да очакваме се пак спокоен ден на размисъл. Спокоен ден на размисъл, спокойно гласуване и да призовем хората да гласуват, защото тогава и резултатът би бил по-задължаващ за политиците и тогава биха олекнали всички евентуални лоши практики, защото вотът би бил масово следователно легитимен. Ако погледнем към нашата Facebook страница, заявката, че ще се гласува на балотажа, е много сериозна в подкрепа на това, че ще се гласува наистина. Така че благодаря и на вашия анализ. Предстоят и вече в конкретика да говорим следващата седмица след изборите. Останете с нас, защото пък сега ще обърнем повече внимание именно на организацията на изборите. Русица Матева от ЦИК Близ. Така, както ви казах, с заместник-председателя на ЦИК Русица Матева ще говорим сега с поглед към организацията на изборите в неделя. Добро утро! Добро Здравейте! Утро. Започвам от там. Ще има ли проблем с доставката на машини и бюлетини в чужбина и в най-отдалечените краища, в Съединените американски щати, например? До момента се надяваме, че няма да има проблеми. Вчера говорих с ръководителя на работна група избори в Министерството на външните работи. Бюлетините за Северна Америка са вече на територията на щатите. Вчера бяха. Тоест, трябва да пристигнат до избирателните секции без проблеми. Евентуално може да има проблем с бюлетините за Австралия и Нова Зеландия, но там също се прави всичко възможно. И господин Кондов помоли да съобщим и ние, че тези съобщения от куриерските служби, които така се появиха по медиите от членове на секционни избирателни комисии, това е нормалната практика, която всички куриерски служби ползват, за да уведомят получателя кога ще бъде получена пратката. Но това са специални пратки, дипломатическа поща и те върват по различни канали и начини и Външно министерство прави всичко възможно и необходимо, за да пристигнат в събота бюлетините навсякъде. А машините? За машините за сега не е имал, няма данни да има проблем с пристигането на машините. Ако бюлетините все пак се забавят, какво ще бъде решението в изборния ден? На място ли ще се печатат? Не мога да кажа в момента. В събота трябва да бъдат подредени изборните помещения. В Централната избирателна комисия се получава съобщение от всяка секционна избирателна комисия, че са получили изборните книжа и всичко е наред. Така че ако получим съобщение от някоя секционна избирателна комисия, че няма пристигнали бюлетини или машини, ще се взема решение тогава. Госпожо Матева, този път ще се броят ли разписки? Ами, в методическите указания с последното решение, с което Централната избирателна комисия ги измени, пише, че се броят 100% разписки. Не мога да кажа, не е обсъждано в ЦИК дали ще се вземе нарочно ново решение, но би трябвало да се прилага ако няма друго решение, да, това ще бъде. Че ще се броят 100% разписките и за тези избори. Ние сме изпратили приложенията, които са към методическите указания, ще бъдат снабдени всички секционни избирателни комисии с тях, така че ще се броят 100% разписките. Имаше ли смисъл това броене тогава, така да ви попитам сега от неделя?
Ами, ние не сме имали време да го обсъждаме и да внимателно да се запознаваме с протоколите и резултати от това броене. Знаете, че трябваше да обявим резултата за президентските избори и да насрочим нови избор. Снощи обявихме резултата от парламентарните избори. Днес разпределихме мандатите. Днес продължаваме с поименния състав на парламента. Трябва да дадем срок на избраните от два района да кажат в кой район искат да бъдат обявени за избрани. Така че не сме имали време да се запознаваме. Тепърва това ще се случи след провеждане на новия избор в неделя. И всичко това се върти около въпроса, пак ли ще има изнервени членове на секционни избирателни комисии, пак ли ще казва защо ни е това броене, какво да очакват от неделя тези хора? Ами, сега ще бъде доста по-лесно, просто защото ще има 20 кандидатски листи само. Разписките ще бъдат два вида за един и другия кандидат. Или не подкрепям никого, т.е. три възможни купчинки трябва да се подредат и се надяваме доста по-бързо да се случи. Какво трябва да знаят хората за вота в неделя? Пак ли ще има няколко стъпки пред екрана с потвърждаване на избори и така нататък? Няма да има няколко стъпки. Този път ще се визуализира направо бюлетината. В момента, в който се постави картата в машината, на екрана ще се покаже бюлетината, на която ще се съдържат имената на двамата кандидати и кандидат президентските двойки. Номерата в бюлетината ще бъдат същите, които бяха на 14 ноември. Така ще бъдат подредени по възходящ ред. И третото поле ще бъде не подкрепям никого. Така че ще има възможност за избор в трите полета. Едната кандидат президентска двойка, втората или не подкрепям никого. Бутона преглед трябва да се мине през него, след като се направи избора, да се погледне, че това е избора на избирателя и се натиска гласуване. На практика с избора на кандидат президентската двойка, преглед и гласуване, с три натискания ще се гласува. В неделя имаше проблем с гласуване на карантинирани граждани. Просто не стигна до тях подвижната избирателна секция. Сега могат ли да се вземат някакви поуки от това и да не се случва тази неделя? Сега, ние обсъдихме въпроса. При нас имаше също страшно много жалби, сигнали, писма по електронна поща, по телефоните. В неделя, като че ли имаше населени места и общини, в които нямаше достатъчно брой заявления към 10 ноември, за да бъдат образувани подвижни секционни избирателни комисии. И вчера Централната избирателна комисия взе решение. Първоначално бяхме решили, че ще се образуват тези комисии, които бяха и за 14 ноември, и новопоставените под карантина лица и избиратели ще подават заявления и ще бъдат включени в списъка за тези комисии. Но получихме доста обаждания от кметове на общини, че нямат образувани подвижни секционни избирателни комисии за 14 ноември за карантинирани, но вече имат подадени заявления, които са повече от 7, толкова колкото определихме в решението. И вчера взехме решение и изпратихме до всички кметове на общини и до районни избирателни комисии съобщение, че ако има подадени заявления, включително да ги обединят за 14 ноември лица, които и към 21 ще бъдат под карантина, и сега след 14 ноември повече от 7 заявления, да се образуват подвижни секционни избирателни комисии, включително ако не са проведени консултации с партиите, да бъдат проведени такива, да бъдат назначени, за да могат да гласуват избиратели. Тоест, този път ще бъдат повече, за да се обхванат. Да, правим всичко възможно, всеки избирател, който е подал заявление, да може да гласува. И още един казус, за който разказахме в нашето предаване. Хората с увреден слух поискаха и дали е възможно да има и звуков сигнал при гласуване с машина, когато разписката излезе. По някакъв начин това също да им напомня, че всичко е... Извинявам се, не за хората с увреден слух, да, а с увредно зрение. Звуков сигнал има и вие знаете, ние тук сме показвали няколко пъти, аз винаги призовавам избирателя да не дърпа разписката, когато тръгва да се разпечатва, да изчака звуковия сигнал, може би не който се чува достатъчно. След като... Значи, може да бъде увеличен сигнала, звука на машината в настройки и ако членовете на секционните избирателни комисии се притесняват, могат да помолят техника да го направи. Има възможност за регулиране на силата на звука. Да поговорим малко и за другите нарушения, които бяха констатирани и по-скоро предизвикаха отново недоволство. Гласуването в Турция, например. Като казвате помощ от членове на секционните избирателни комисии, ние там през репортажите на Александър Марков видяхме членове на секционни избирателни комисии, които буквално гласуваха вместо избирателите. Това е недопустимо. Това е недопустимо. Не трябва да се случва. Член на секционна избирателна комисия може да застане зад машината
и да оказва на избирателя да му помага с указания, без да го насочва. Това вече е допуснато. Да. Каква е реакцията от тук нататък? За съжаление, в Централната избирателна комисия не пристигнаха такива сигнали. Нямате сигнали от Турция за нарушения? Нямахме пристигнали сигнали в изборния ден. На единия или на двата от брифингите, които давахме, се поставиха въпроси за такова гласуване. Аз призовах да бъдат изпратени сигналите и материалите в Централната избирателна комисия. Но като заместник-председател, който отговарям за жалбите и сигналите, аз в изборния ден разпределях всички такива пристигнали. Нямаше такива сигнали с материал, в който да се вижда това нещо. Един единствен сигнал имаше, който беше обаче снимка от Фейсбук. И отново... Репортажи по телевизията вършат ли работа? Вършат, но просто трябва да пристигнат при нас като официално, материал. Официално, а не, че сте го видели. Да, защото ние нямаме време в изборния ден, за съжаление, да гледаме и репортажите от телевизията. Искам да напомня на избирателите, че в Фейсбук агитации и в други социални медии, социалните мрежи не са медия по смисъла на изборния кодекс. Те не са медийна услуга и ние не можем да контролираме това, което се излъчва в тях. И когато ни се изпрати и снимка с твърдение за нарушение от Фейсбук или от YouTube и така, други социални мрежи, ние нищо не можем да направим. Сайтовете? Сайтовете, да. Те заобикалят по същия начин, знаете. Сайтовете, ние взехме решение и установихме нарушение, мисля, поне на два сайта, може би и повече, но за обявяване предварително на резултатите. Когато говорим за прецедентите в изборния ден в неделя, имаше един случай в Пловдив, ако не ме лъжа паметта, човек беше гласувал 4 пъти, казвал, че картата не работи, те му давали нова карта и сега колко пъти е гласувал и как е гласувал, също не е ясно. Това за 4 пъти не сме отново уведомени в Централната избирателна комисия. При нас постъпваха доста обаждания и по телефона. Бяхме обявили 3 телефона на интернет страницата за сигнали и за жалби, че избирателите са се объркали, гласували са в единия вид избор, искали са да гласуват и във втория. Това е недопустимо. Но сега няма да има Чиновете такъв проблем. Членовете на секционните избирателни комисии, да, не трябва да, трябва да четат методическите указания предварително и да ги спазват и да не дават, не трябваше да дават втора карта. Когато говорим и преди малко с анализаторите за изборите извън на нашата страна, някои партии вече казаха, че ще внесат в 47-я парламент отново законодателни промени. Първо да има отново ограничение в изборните секции и помещения в чужбина. И второто предложение да има и повече време между балотажите да се организират машинно по-добре. Вие подкрепяхте ли? Как проблема мислите? С времето между двата избора е проблем не само за машинното гласуване, но за хартиеното, за гласуването с хартиени бюлетини. Той стои и е поставен от Централната избирателна комисия в годините назад няколко пъти към законодателя, но за президентски избори трябва промяна в Конституцията. За местни избори, за балотаж при кметове, също е необходимо повече време от 7 дни. Ние като Централна избирателна комисия в предходни мандати сме препоръчвали да бъде поне 2 седмици. Това може да стане за местни избори с промяна в изборния кодекс, но за изборите за президент и за насрочването на нов избор трябва промяна в Конституцията, тъй като там е казано, че 7 дни след първия, ако няма избран президент, се произвежда нов избор. Госпожо Матева, по-добре ли комуникирате сега с Сиела, защото имаше напрежение миналата седмица, колко машини, какви машини, къде машини. Сега, например, колко са пък тези машини, които трябваше да се ремонтират, много ли са, малко ли се, ремонтираха ли се вече или ще се подменят? Сега, нормално комуникираме с Сиела. Машините, които трябва да се ремонтират, имаме изпратени два отделни списъка, различни. Но в крайна сметка, задължението по договора на доставчиците, Сиела като доставчик на машини, е да осигури гаранционно обслужване, ако има повредени машини, същото и на информационно обслужване по едната от доставките. Отделно от това, Сиела като изпълнител по договор на когото е възложено сега логистичното обслужване, трябва да направи, да инсталира софтуера върху машините и да ги достави до секционните избирателни комисии, т.е. тя е в две качества. Наистина получихме, но го получихме буквално преди, мисля на 10 ноември, два дни преди изборите, съобщение, че на няколко от устройствата, първоначално бяха 100 и няколко, после, мисля, 250, има повреди.
искаха от цяла норма да бъдат, да им бъде разрешено, например, принтери да им разрешим да внесат в склада, за да отстранят повредите. Ние не дадохме такова разрешение. С оглед създалото се напрежение с онези 228 машини, които вчера показахме, поканихме медиите в склада, за да видят как върви подготовката и показахме къде се намират, къде се съхраняват онези 228 машини под охраната на жандармерията и другите 150 са в отделен склад. Тоест, сега ще се ремонтирате или просто няма не, да... Ще се използват части от машините, които са собственост на държавата. Имахме 900 машини в резерв, освен тези, които се използваха за 14 ноември. Сега за чужбина изпратихме по-малко количество. И от машините, които са вътре в склада, ще се вземат части от една машина, за да се поправи друга машина, но нищо няма да влиза в склада като резервни части извън машините, които са на държавата. И на финала на нашия разговор, както казахте сама, обявихте вече и новите 240 депутати за 47-я парламент и сега те трябва да изберат от представители на кой район да бъдат, ако са в няколко листи. Мисля, че са 22-ма депутатите, които са избрани от два района. Днес ще се обяви поименния състав и ще се даде срок, изборния кодекс казва един ден, за да кажат на Централната избирателна комисия да подадат заявление в кой район желаят да бъдат избрани, за да може да се преподреди листата в останалата част. Виждаме и разпределението в парламента по групи, но отново се появи казус с отказали се депутати. Бойко Борисов отново е заявил такова желание. Да, мисля, че 5 заявления постъпиха вчера и се взеха... Освен него, още 4. Въпросът тук е, трябва ли ЦИК да разглежда изобщо такива казуси? Винаги сме се го говорили това с вас. Вие да позволявате той вече да не бъде депутат? Ами, това ваша становището на комисията е, че всеки човек има правото да прецени и да подаде заявление, да заяви, че не желая да бъде избран за депутат. Въпросът е дали пред Централната избирателна комисия или пред Народното събрание трябва да се случи това, но ЦИК приема, че може да се случи и пред Централната избирателна комисия. Последно изречение, нещо важно за балотажа, трябва ли да бъде казано за хората, които ще гласуват и тази неделя? Хората да бъдат спокойни и да отидат да гласуват. Благодаря ви много за този разговор. А сега останете с нас, защото ще говорим с еврокомисаря по вътрешния пазар на Европейския съюз и за COVID-19 в нашата страна, така че останете с нас. Както ви казах, ще говорим за COVID-19 и европейските регулации. В нашата страна е еврокомисарят по вътрешния пазар Тиери Бретон. Той е тук и за да види как страната ни се справя с овладяването на пандемията. Добро утро, господин Бретон. Добро утро. Как Европейския съюз ще насърчи хората и по-скоро ще убеди българите, защото ние не сме в челните класации на вакциниране, ще ни убеди да се вакцинираме за COVID-19? Как? Merci beaucoup de m'accueillir ici ce matin. Благодаря, че ме приемате тук тази сутрин. Je suis très heureux d'être en Bulgarie. Много щастлив съм, че съм в България. D'abord parce que la Bulgarie est un pays très important de l'Union européenne. Първо, защото България е много важна държава в Европейския съюз. Nous sommes tous européens. Ние всички сме европейци. Et nous avons tous à lutter contre la même pandémie. И всички трябва да се борим срещу същата пандемия. Mais ici en Bulgarie, malheureusement. Но тук в България за нещастие. Mes amis bulgares. Моите български приятели. Sont le peuple qui souffre le plus de la pandémie. Губят до някъде темпото в борбата срещу пандемията. C'est ici en Bulgarie qu'il y a maintenant, hélas, et c'est une tragédie, le plus grand nombre de morts par habitant. Тук, за нещастие, България, уви, и това е голяма трагедия, има най-много смъртни случаи на глава от населението. Aussi peut-être dans le monde. Може би да се стигне до там, че ако изчистим, това ще бъде и на световно равнище. Parce que derrière, ce sont des vies humaines qui sont en jeu. И тук, зад това, което ви казвам, се крият човешки животи. Et donc, je suis là, bien sûr, pour aider,
Ние сме тук да ви помогнем, защото всички сме солидарни в Европа. Но добрата новина е, че ние разполагаме с решение. Et elle marche sans dommage. И това решение действа. Cette solution, c'est le vaccin. Това е вакцинацията. Nous avons déjà vacciné 3 milliards d'habitants sur la planète. Вече вакцинирахме 3 милиарда жители на планетата. On sait maintenant qu'il n'y a pas de risque. И вече знаем, че няма риск. Jamais dans l'histoire de l'humanité on a fait autant de vaccins. 3 milliards. Никога в историята на човечеството не сме извършили толкова голям брой вакцинации. 3 милиарда. И знаем, че ваксината функционира. Но, господин Бретон, сега много хора ни гледат и аз и с това започнах, че обществото ни тук е много разделено на тази тема. И сега някои ще кажат, идват от Европа, за да ни накарат на сила, за да ни задължат. И защо пък точно Франция, където също има протести заради затягането на мерките? Ами трябва да се убедят всички. Във всички страни на света тази реакция е нормална. Но сега вече в Европейския съюз повече от 65% от населението е вакцинирано. И това позволява да се спасат животи. Нормално е да се задават въпроси. Но понеже имаме отговор вече, този отговор е вакцинацията. Имаме късмет в Европа, че имаме тази възможност. Повечето държави в света искат от нас да им помогнем. Но ние решихме в Европа половината от производството да бъде разпределено в Европа. Тъй, че аз много добре чувам въпросите. И знаем, както и за децата, всичките са вакцинирани срещу детския паралич, срещу други заболявания. И знаем, че за повечето вакцинации има един пръв период на вакциниране, след което след известно време се прави припомняне на организма, че е вакциниран. Може да бъде това напомняне да бъде с половин доза вакцина, с две дози вакцини. Но това може да спаси живота и също да спаси отиването на болнично лечение. Вие казвате на няколко пъти убеждаване, но срещу това хората казват, те не ни убеждават, а ни задължават. Въвеждат се нови ограничения, взимат ни се права и свободи, само и само за да излезем навън сертификати и прочее, затварят ни. Това убеждаване ли е? Разбирам много добре тази логика. Този вид говорене съществува във всички държави. Ние всички сме еднакви. България не говори както биха говорили различно от други хора. Тези разговори, тези начини на реагиране ги чувам навсякъде. Например, в много страни, демократични държави, бе решено, че всички медици трябва да бъдат вакцинирани. За да бъдат те самите защитени и защитени пациентите. Les discussions aussi sont on doit me laisser faire ce que je dois faire tout seul et moi je suis pour la liberté bien sûr. Аз съм за свободата. Mais c'est vrai qu'il y a des personnels qui sont plus à risque que d'autres. Но е вярно, че някои категории професионални са по-рискови отколкото други. Prennent la décision de dire que pour certaines catégories е възможно да се вземе решение за някои категории да има по-вързащи обстоятелства. Et maintenant nous avons l'information. On a vacciné plus de 3 milliards de personnes. Сега вече имаме информация, имаме отговора. Вакцинирани сме 3 милиарда души. Предполагам, че друг проблем, за който всички говорят, не само в България, е фалшивите новини. И социалните мрежи са идеалната платформа за такива. Непроверени информации, ако не са и направо фалшиви новини. Тогава как да се справим с това?
comment maîtriser cette situation. Absolument, c'est prêt. Nous sommes aussi dans un monde maintenant où beaucoup d'informations se réalisent pas uniquement à la télévision, comme ce matin, mais aussi sur les réseaux sociaux. Не само по телевизията, като с вас тази сутрин, но и по социалните мрежи. Lorsqu'on n'avait pas l'information et le recul suffisant, on pouvait avoir tendance à lire sur Internet, sur Instagram, Можеше да четем по Instagram, по Internet. Mais aujourd'hui, on a une information scientifique. Имаме една информация. 3 milliards de personnes няма риск, работи ваксината. Всичко останало е недействително. Тези, които ни гледат, savent que ces chiffres maintenant et ce recul vaut évidemment toutes les désinformations. Знаят, че тези цифри са валидни над всички останали, които биха били дадени. La vérité. C'est celle que je viens de dire. Това е истината. Между другото, като казвате всичко това точно в Фейсбук, Инстаграм, по-малко, но в социалните мрежи, много беше разпространен теза на професор Жан Габриел Балик, член на Националната академия във Франция. Та той се цитираше много точно със страничните ефекти на ваксините. И наши зрители включително ни питаха, сега той наистина ли е казвал в Франция пред френските министри и депутати, че има много лоши ефекти и това се крие от обществеността? Вярно ли е тази информация или не? Nous avons eu des échos d'un professeur français qui est intervenu contre la vaccination, plutôt pour dire quels sont les effets indésirables qui risquaient de frapper les personnes vaccinées. Et comme il s'agit d'un professeur français, peut-être vous auriez nous dire si ce monsieur vraiment le dit ça ouvertement devant les ministres, s'il entre en débat avec les autorités pour dénoncer cette... pour pouvoir justement réagir à ce qu'il dit. Je suis commissaire européen. Ah, c'est l'européiste commissaire. Je suis commissaire de tous les Européens. Ils sont commissaires, mais c'est qui européen? Je ne suis pas le commissaire français. Ah, c'est un français commissaire. Lorsqu'on est commissaire européen, on est commissaire bulgare, on est commissaire roumain, on est commissaire allemand. Commissaire в Европейския съюз, ние може да сме французи, българи или от която и да е друга европейска държава. Telle personne, telle autre, qui a ses idées. Il n'y a pas qu'en France. Не само в Франция. И в България има хора, които ние чуваме какво казват. Mais derrière, lorsqu'on leur dit, vous pouvez nous dire ce que vous voulez, c'est normal, vous êtes libre. Mais maintenant, nous avons les faits. И на тези хора ние може да кажем, говорете какво искате, свободни сте да приказвате. Но вече имаме данни, имаме информация. On est obligé de le constater, vous avez raison. C'est ce que dit notre Agence européenne de santé. C'est ce que dit l'Organisation mondiale de la santé. Et dans ces agences, on n'a pas un professeur Франция, isolé. On a les meilleurs professeurs européens ou du monde. Et qui nous disent, parce que les chiffres sont là. Alors je vous le dis, il faut se faire vacciner. On a une réaction, освен тази, че цифрите са тук налични и че резултатите са ясни. Il faut y aller parce que la cinquième vague, elle arrive. И това трябва да го направим колкото се може по-скоро, защото пристига и петата вълна. Ако не вземем мерки, и ако продължаваме да се чудим какво да правим, няколко стотици хиляди мъртви ни очакват. Защото сега пък разполагаме с решение и трябва да се възползваме от това. Част от добрата с фалшивите новини е точно тази. Да се задават въпроси и да се дават отговори на тях. Затова ви благодаря и за тези отговори, които давате и сега в нашото студио. И на финала сме няколко секунди да кажете, идва пета вълна на COVID-19. Тогава кога Европа ще се възстанови и кога ще говорим вече за икономика и други политики? Mais l'Europe est rétablie maintenant en grande partie. Европа е възстановена. Il y a encore quelques pays où il y a des problèmes d'information. Има някои държави по отношение на информацията. Nous avons la chance cette nouvelle vague. Elle peut être difficile, mais heureusement elle touche aujourd'hui. Тази нова вълна ще бъде също тежка. Но в 90% от случаите засяга хора, които не са вакцинирани.
Donc il faut avoir la dose de rappel. Тъй, че трябва да се сложи и тази допълнителна подсещаща доза на всичките вече вакцинирани. Много благодаря за това. Мерси. За този разговор в деня започва. Вие продължавате вашите срещи тук с български държавници, така че се надявам всички заедно, както започнем този разговор, да се справим с тази глобална пандемия и глобален проблем. Благодаря ви. Мерси. Благодаря ви аз. На финала на предаването много бързък анонси от 100% Будни и Мария и Стефан, които сега ще бъдат в ефир. Здравейте. Благодаря, Христина. С интерес слушахме еврокомисар Бретон. Разбира се, и при нас ще бъде супер интересно. Първата ни тема ще е как да получим данъчно облекчение за дете. На въпросите ще отговаря Никола Пенчев. Имаме също така да представим един проект до теб от другата страна. Това е проект за среща между ветераните и младите творци. Ще си поговорим за една технология за регенерация и подмладяване на кожата, а пък на живо тук при нас Живко Василев и Борислав Илиев. Етно, джаз и фолклор в перфектна ситуация. Само да не забравим да споменем много набързо. Новата българска черна комедия за бели дни, Дани, легендата Бог, точка Бог, ще ни бъде на гости и ще ни разкажат повече за този и като филм. Като черешка на тортата на всичко, Камелия Тодорова ще бъде при нас с нов авторски музикален спектакъл. Това е за сега. Благодаря ви. Така, останете с БНТ, уважаеми зрители. Ще се видим отново в неделя в Деня на Болтажа. Заедно с Мариана Бакиловска започваме 6.55. Бъдете с нас чак до 12 тогава.